днес ще продължим системата за трениране на невронни мрежи. При това обаче има един анонсмент, за който ме помолих да ви разкажа. На 27 ще има Datathon. Не знам дали някой от вас преди участвал в такова нещо. Принципно е готина идея. И в случая ще е доста релевантна към машин лърнинг и deep learning включително. Някой дори от вас мисли, че беше си избрал проекта, който ще да се опита да предвижда промени в цената на криптовалути. Ако наистина това е проект, който му се прави, може да е страхотно място да започне всъщност на този Datathon. Ще давам допълнителни кредити или точки в някакъв смисъл на хората, които са взели участие. Аз самия не мисля, че ще имам възможност да менторствам много активно на него, защото просто програмата ми вече ще е много натоварена. Всъщност това дори ще е последната лекция, която аз говоря. От там нататък всъщност ще поемат другите колеги, които ще хванат може би най-интересните теми, но се надявам вече вие като имате основните. Те са всъщност много лесно да ме заместят. И така, пак доста готина инициатива, препоръчвам ви да пробвате. Ще се постарая, примерно ако някой от вас се запише, също се постарая така или иначе, поне за 1-2 часа се включи като remote call. Но грубо това е като моето участие в цялото нещо. Ще има много други колеги от университета, които всъщност водят на различни специалности, така че те са също доста навътре в тези теми. Така, има ли въпроси? Ако няма въпроси, накратко програмата за деня. Ще имаме първа една така лекция, която ще продължи там за планиране на невронни мрежи. След което съм избрал, така ли иначе това ще е последната лекция, която тази ще бъде тук. Съм избрал една по-смесена лекция, която принципно си мисля да ви покажа за накрая, да оставя за накрая, но след като така се наредих нещата, че в крайна сметка, след като това за мен е последния път, реших да бъдат днеска. Тя ще е някаква смесица между математическо моделиране, икономика, изкуствен интелект и други теми. Ще е по-широко покриваща някои от нещата. Така че, ако държите задълбавате много deep learning, това ще е малко по-различно. И можете съответно си прецените дали ви се остава. След това обаче ще правим компютърните упражнения. И всъщност ще раздавам и тези Google кредити, така че ако почвате да работите по проектите си, да можете по-лесно да правите, да тренирате модели. Пак за тези, които не са били на миналата лекция, имаха 100 долара в кредити от Google, които общо взето би трябвало да ви, ако използвате GPU машини, би трябвало да ви стигнат за около 10 дена. Ако ги смесвате GPU машини с CPU машини, би трябвало да ви стигнат за повече време. Ние като цяло препоръчваме да правите хибриден вариант. Т.е. да не използвате GPU машини за нещо, което можете да го направите на CPU машина. И така. Как на тази дата помните? Какъв е въпроса? Как да преценим кое кога? Ами, обикновено начинът, по който ви препоръчвам да работите, нали, поне това е моята най-удобен сетъп, който аз съм си направил. Дори доста често аз работя на локалната ми машина. Просто защото ми е по-лесно да използвам някакви по-фенси ID-та, нали? На които си правя някакви неща. Обикновено всякакви sanity checks и други такива лесни проверки, дали модела изглежда окей, дали кода се компилира, ги правят. Не дали се компилира, а дали няма гръмно още при строенето на графа, защото това е компилацията в случая. Ги правя на лаптопа. Оттам нататък вече имате избор. Примерно, ако смятате, че искате да пускате някакви кратки експерименти или да но не можете да го правите това нещо върху лаптопа си, защото примерно трябва да си изтегли много голям дейтасет или нещо подобно. Можете да го качите примерно в случая на някаква CPU виртуалка, където ми е достатъчно рано да се качи някакъв по-сложен модел и така нататък. И можете там да си експериментирате. Ако ви мине sanity checks и такива неща, ако ви е лек модел, може да оставите там да се тренира на CPU машина, за да не ви гори примерно лаптопа CPU-то, да не трябва да го оставите включено, а просто можете да го оставите някъде си смята на CPU машина. Ако случайно моделът ви е наистина тежък, примерно модел, който е за финален проект, и откриете, че на CPU пак ви е твърде бавно, т.е. примерно ви отнема ден, 2, 3, 5, за да сметнете нещата на CPU машина, просто го прехвърлете на GPU машина.
Няма точно много. VoiceOver speaks description. Да, виждам, че Васко вече сменил на Mac. И така, други въпроси? Окей. Добре. Тогава продължаваме с накратко обобщение от това какво гледахме предния път. Съвсем друго си говорихме за функциите за активация, различните разлики, които съществуват при използването на тези функции, какви са проблемите, примерно при функция като сигнумидната, която доста отдавна съществува, така да се каже. Обаче, нали, съответно има тези проблеми с умиращите градиенти, когато отидем в тези крайностите, които всъщност образуват плоскост, защото там всъщност градиентите ще е нула. Разгледахме и други алтернативни функции за активацията, които могат да ни помогнат по-бързо си тренираме мрежите и имаме по-малко проблеми. Също така си говорихме и за как инициализираме самите мрежи като тегла. Примерно говорихме, че ако използваме дълбоки мрежи, нали, е проблем да използваме просто произволни числа, защото съответно при многократно множение на матриците W, примерно W на 10 степен, W на 20 степен, което се случва спокойно при дълбоки невронни мрежи, те явно веднага градиентите почват да изчезват, стават 0 и съответно няма пак обучение на самата мрежа. Такава инициализация или инициализацията на HIE всъщност ни помага да се справим с тези проблеми, нали? Така че да става по-лесно тренирането и да нямаме проблеми в първите цикли на тренирането, така че да убием някакви неврони. Говорихме си също така и за баш нормализацията, което също доста ни помага. Дори често може да помогне, въпреки факта, че не сме направили хубава инициализация. Идеята тук беше проста. Ако искаме нормално разпределение като вход на различните слоеве, нека просто си направим така мрежата, че разпределението ни винаги са нормални на входа. И за целта използваме просто нормализация, като смятаме средната стойност в определен бач, смятаме стандартното отклонение и всъщност благодарение на това можем за всеки бач да направим някакво нормализиране на импутите. И това съвсем друго. Имахме и вече доста повече си говорихме за различни неща при самото обучение на невронните мрежи, как можем да го правим от гледна точка на как да си следим примерно различните learning rate-ове, как да разбираме когато бар сайза ни е малък или голям. Гледахме още много различни примери, които сега няма да коментираме, но което му е интересно, пак може да се погледне на предната лекция. И така, това ни води всъщност до нещата, които не успяхме да покрием в темата за трениране на невронни мрежи. И сега всъщност ще гледаме да ги разкажем. И първото нещо от този списък е всъщност реално така речените ансамблс. На български може би ансамбли се наричат, не съм сигурен. Но идеята е просто, това е много ефективен начин да си вдигнем точността на модела. Оказва се, че ако тренираме примерно 10 различни модела, под различни напред, просто 10 пъти пускате примерно моделите си тренират с еднакви хиперпараметри дори и това все пак произвежда различни резултати. И реално после ги взимате тези 10 модела, защото ако си представите оптимизацията обикновено е стигнала в различни локални оптимуми и вие вече като имате 10 модела, всеки си с различен локален оптимум, т.е. някой може би ще е по-бърз в един вариант, друг в друг вариант. Нали, т.е. ще имат някаква разлика в перформанс на тези сетовете и вие като сравните решението от тези 10 модела се оказва, че като цяло почти винаги достигат близо до 2% увеличаване на точността. Това си го представете, сега имате един експерт и група от експерти. Нали? Шанс е, че един експерт ще има пропуски в знанието, но ако имате 10 експерта, които могат да комуникират нормално един с друг, те шанс е, че ще взимат по-добри решения. Нали? Т.е. и при хората го наблюдаваме това феномен в някакъв смисъл. И това е накратко идеята за ансамблс. Сега интересно е, че има и различни начини всъщност да го постигате това нещо. Можете, примерно, докато пускате модела се тренира. Примерно това ви го препоръчвам, дори като сега си тренирате вашите модели, нали? Добра практика е да сложите автоматични запаметявания на най-добрия стейт.
Тоест, представете си, по време на тренировката, примерно всеки, на всяка една епоха, т.е. на всяко едно преминаване на данните или пък на всяка половина епоха, вие преминавате през validation set и оценявате колко добре ви се справя до момента модела на validation set. И примерно в момента, в който постигнете нов най-добър скор, нали, това казвате, окей, очевидно успях да подобря нещо, което преди не беше добре. И всъщност тогава правите чекпоинт, нали, по някакъв начин запаметявате всичките главни модела, така че ако никога не постигнете по-добър резултат, да знаете веднага да имате най-добрия резултат, който някога сте постигали. И така, представете си обаче, вие правите 10 чекпоинта подред и всъщност взимате последните 10 чекпоинта, усреднявате аутпута от тях и примерно това може ви даде някакъв вид ансамбъл. Нали. Сега, той не е винаги ще е толкова оптимален, нали, от гледна точка, че ако гледам оптимизацията как върви, примерно в случая, ако тренираме някаква дълбока невронна мрежа, и той все пак най-дълбоката невронна мрежа най-накрая си избере един оптимум, който да кажем е там, където е знамецето. И примерно модела влиза там. Обаче тук виждаме, че това е хиперравнина, която примерно има някакво локални оптимум, т.е. реално не винаги можем лесно да постигнем същия ефект, който говорихме по-рано, който се получава примерно ако тренираме два или три различни модела. Нали. При простата причина, че тук имаме само един модел, който се влиза само в един локален оптимум. Той влезе ли в него, вече трудно излиза. И един трик, който примерно те са приложили нали, за да се справят с това нещо е реално при самото трениране правим learning rate с различна големина. Тоест, примерно, имаме някакво циклично такова увеличаване на learning rate. Тоест, примерно, моделът конвърджва. И той, примерно, стига в някакъв оптимум. И ние тогава казваме, окей, примерно, вече виждаме, че не прави много голяма промяна, затова, примерно, ще му увеличим learning rate. Това, което се получава, нали, става този divergence на оптимизационната функция, за която говорихме. Което му помага всъщност да изкочи от локалния оптимум и да пак да се върне някъде на високо в равнината, което всъщност води до ситуация, че той може да отиде в нов локален оптимум и всъщност да направите нов чекпоинт и така нататък. Правите примерно 5 такива чекпоинта и използвате тях вече като ансамбъл. Казва се, че работи горе по същия начин. Нали? Тоест, вместо да тренирате от скрач 5 модела, пускате един модел да се тренира, като му определено цикличност, реално му завишавате learning rate. И това, което се случва е много сходен ефект. Свършиш лекция. Има ли въпроси по това? Окей. Така, имаше ли още нещо друго, което трябваше да ви кажа? Така, ние принципно интересно има и самите оптимизатори как се справят с някои от тези неща. Не съм сигурен дали ще водим лекция за самите оптимизатори. В случай, че не водим лекция за оптимизаторите, ще ви разкажа кратко идеята на повечето оптимизатори. Те вътрешно в себе си, примерно, ако имате gradient descent, нали, той прави стъпчица по стъпчица. Тоест, примерно, казвата му върви в тази посока и той прави някаква стъпка в определена посока. Можете да сложите нещо като decay, т.е. с времето все по-малки стъпки я прави. Това е един трик. Друг трик, който обикновено се вкарва в самите оптимизатори е нещо наречено velocity. Т.е. идеята каква е, в физиката, примерно, ако имате някаква засилка, нали, и реално попадете в някакъв, примерно, едно топче се засилва супер много време в една посока, то много по-трудно ще си смени посоката. Т.е. примерно, ако ударите стената или пък някакъв локален оптимум, който не е глобалния оптимум, шанса е, че това топче много по-лесно ще го прескочи и ще продължи. Нали, ако твърде много се е засилило надолу. Тоест, доста от тези оптимизатори вкарат такава идея, че ако нещо се е засилило, трябва по-бавно да може да спре. Нали. И това помага примерно да прескачате някакви кофти локални оптимуми и така нататък. Като цяло има много различни малки разлики в начините, по които те неща се изчисляват. Нарича се обикновено това моментум. Но грубо това е идеята на оптимизаторите, в случай, че не ги засегнем като тема. Говорихме в предните пъти също така и за регуляризация, която приема в ситуацията на обикновени модели, които са недълбоки,
изглежда последния начин. Примерно имаме някаква функция на заработа и добавим в край нали, някаква функция, която ни е регулизираща функция. Обикновено тя по някакъв начин наказва тежки големите тегла. Тоест, идеята на модела, колкото можем по-просто да го правим, за да генерализира по-добре. Сега оказва се, че това за дълбоките невронни мрежи не работи перфектно. И заради това аз си сравнително скоро беше въведен един друг трик, който е много интересен. Идеята му е, той се нарича Dropout и идеята е следната. Имате някаква невронна мрежа, която изглежда като тази в ляво. По време на трениране, вие на произволен принцип занулявате определена част от активациите, които излизат от определени неврони. Тоест казвате, примерно, тези неврони ги убивам. Сега нищо няма. Излиза нула. Доста радикална техника, бих казал, но се казва, че работи адски добре. И сега, ето примерно като код горе-долу как би изглеждало това нещо. Ако имате нали, една такава трислойна невронна мрежа, това, което правите примерно е U, примерно, това ви е някакъв вид маска. Тоест, вие казвате, генерираме някакви произволни числа, които са в случая в интервала от 0 до 1. Нали, генерирате такива рандом числа от 0 до 1 с размера на вектора, който търсите, нали, който искате да направите маската. И гледате кои от тези числа са по-дадени от probability P. Нали, което реално в Python, това ще ви върне един array от true-false values. Нали. И това всъщност ви е маската. После какво правите? Взимате го това U, умножавате го по хаш, който ви, който ви е примерно инпута и те реално това го занулява. Тоест по този начин ликвидирате някакви неврони. Съвсем друго, идеята е за какво това се предполага, че работи толкова добре. Един от най-вероятните обяснения според мен е точно факта, че това предотвратява мрежата да зависи твърде много от определена информация. Тоест представете си този случай, където да кажем имаме някакви неврони и да кажем, че това е накъсно на някои от последните слоя, нали, дори последния слой. Импутът му от предишните слоеве са общо взето дали е дали има ногти, дали е космат, примерно, дали има опашка и всякакви други такива неща, които е по някакъв начин кодното като информация. И ние тази информация подаваме на последния слой, който ни определя дали това е котка. Сега, ако мрежата ни оверфитне, може да се окаже, че тя взима решение дали нещо е котка на базата, дали просто има опашка. Вие в момента, в който на произволен принцип започвате да убивате неврони, и казвате, примерно в някакъв момент нали, той има опашка или пък има козина, обаче вие това въобще не го гледате, спирате на произволен принцип в някакъв момент въобще не го гледате и мрежата започва да внимава и за други неща. Т.е. примерно започва да гледа дали има ногти, започва да гледа примерно дали има опашка и така нататък. И всъщност по този начин вие се подсигурявате, че една мрежа няма да се да научи, че нещо примерно е котка само заради един признак. Т.е. примерно също така. Аз мога да науча, че това е телефон само защото е черен. Нали? Някой ми показва снимки само на черни телефони и аз си казвам, окей, що ме е черен, значи е телефон. Обаче това, нали, ако нямам интелект, нали, за мен му звучи логично, обаче за човек, който разпознава телефон, ще си каже, не, така смисъл, телефон може е бял, нали, може е в различна форма и така да. И съответно, вие като репресирате определени фичери на произволен принцип, позволявате на мрежата повече да се фокусира и върху другите неща. Има ли въпроси по Dropout в момента? От този ниво на хиланерите има така се говори Dropout или по-нататък от мъжа това? Извинявам, те чух. От кое ниво на хиланерите така се говори Dropout? От първото или някакъв по-нататък, за да са започнени по-нататък? Като цяло, обикновено най-кофтия да се прилага на последния леер. Поне това, което аз съм чел до момента и това, което съм правил, нали,
от гледна точка, че обикновено това са ти много high-level features, нали? Обикновено там не искаш да пенализваш супер много. Но древните вариации, които са ти всъщност статистиката, статистическите им варианти, нали, които се появяват в данните дети сетове, нали? Обикновено ти идват на по-низките слоеве. Би трябвало ти е напълно окей да имаш drop-out и на първите слоеве. Така, въпросът е, като смятаме backpropagation, дали градиент е 0. Еми, принципно да, точно така. Идеята е, нали, общо, вие убивате някакъв неврон, начин по който го убивате, вие казвате, той прави някакво изчисление, нали, той смята някакъв скор. Обаче, вместо да върне скор 5, вие казвате, не, няма да върне скор 5, ще върне скор 0. Все едно, буквално не съществуваш като input, нали, съответно, при backpropagation, при такъв случай реално ви имате нула градиент там и нямате обучение на мрежата. Това значи ли, че ако да кажем първият път си убил в кавички, грубо казвам, първи, трети и пети на глава, някакви. След това трябва непременно да получиш подобен добър резултат с втори, четвърти и шести. Смисъл, значи ли, че трябва да опиташ и с другите, които си потиснал първият път? Обикновено това, което се случва, просто вие на произволен принцип убивате неврони. И понеже имате достатъчно голям дейтасет, това ви казва, че реално всички в някакъв момент, нали, по-рано ще бъдат убити. Вие минавате няколко пъти обикновено през дейтасета. Примерно в Deep Learning-а редовно се минава през един дейтасет поне 3-4 пъти примерно. Тоест това са 3-4 епохи поне където правите. Дори обикновено начин, по който спирате да тренирате, нали? Ако си спомня на миналия път, където говорихме за тренинг и validation loss curves, нали? Примерно, ако имате тренинг, loss и validation, момента, в който спирате да тренирате, е момента, в който validation ви тръгне нагоре. Това тръгнение нагоре, значи това е момента, в който модел почва да overfit. И тогава трябва да го спрете. Нали? Тоест от гледна точка, вие в едно дълбоко обучение може да окаже, примерно, ако сте оставили много голям drop-out, един от страничните ефекти, че мрежата почва по-бавно да се обучава. Нали? Защото определена част от мрежата е wiped out, нали? Тоест тя не получава никакъв learning. Тоест то по-внимателно някакси, в някакъв смисъл по-леко подхожда в тренировката, повече време отнема. Обаче същото време го правихме по-качествен начин. И съответно вие можете да минете по някакъв път и през данните, съответно шанс е, че ще имате добро разбързване на кои неврони класа мъртви. Когато ползваме дропаут, дали трябва да ползваме регуляризация? Тоест, това е въпросът, не? В смисъл, дали трябва, дали окей да ползваме и двете? Значи, те реално нямате проблем да ползвате и двете. В смисъл, обикновено да. В смисъл, ползвате си двете. Dropout, сам по себе си някакъв вид регуляризация. Точно така. В смисъл, самият dropout сам по себе си е регуляризация, което значи, че в някакъв момент може да кажа, че само dropout ви е достатъчен. Пак, нали, във всички тези експерименти, които ще правите, примерно в моят случай аз не съм имал някаква ситуация, където ползвам dropout и ползвам и някаква L1 или L2 регуляризация, съм имал проблеми. Мисля, може да имам различен перформанс между L1 и L2, нали? Но обикновено не е проблем да ползвам, например, L1 или L2 и dropout, примерно да кажа. Но естествено, вие това можете да си го сложите като хиперпараметри и да тествате, примерно. Ако случайно имате по-добър резултат, просто правите решение на базата на най-добрия резултат. Други въпроси? Ще пробваме така. Не, още по-криво. Като убиваме тия неврони, реално те всъщност се тренират и ние на имулирането ги на хаос харчим част от процеса на времето. Така ли? Да. Точно така. Смисъл, по време на трениране, реално убиваме тези неврони, те все пак правят сметки, т.е. горят някакви цикли, нали? На CPU-то и GPU-то, нали? Въпросът е, че ние после това, което те са сметнали, казваме и сори, на ниво му. Това е живота от някоя. Но да, мисля, така. Други въпроси?
Бях чуден, че когато се ползваме до палк, хубаво да се скалираме резултатите. Чакай. Други въпроси? Добре, сега отиваме на това, за което Васко всъщност тръгна да разказва. В смисъл, реално по време на тестване, вие примерно сте правили този дропаут по време на трениране, нали, реално самата мрежа започва да взима, да прави решението на по-различен скейл. Тоест, примерно вие, ако имате 5 неврона от децата да са ви мъртви, скоровете, които ще получавате, ще са в различен размер, отколкото ако имате 10 неврона живи. А вие в тест тайма, примерно, вие като ги пуснете всички неврони да смятат, те примерно ще има шанс да сложат двойно по-големи стойности, я кажа. Нали? И това е проблематично. Нали? Т.е. по време на тестване, вие по някакъв начин трябва да оправите факта, че по време на трениране, наказването и всякакъв back propagation ще го правили, например, на половината неврона мрежа. Защото цяло половината неврона мрежа ви дава activation functions. Окей? Тук има ли въпроси? Съответно, какво трябва да направим? Ами по някакъв начин трябва да коригираме този рандомнес, който се е случвал по време на тренирането. Нали? Тоест, ние знаем, че по някакъв начин с някакво математическо очакване сме изместили скоровете и сега ние по някакъв начин това трябва да го коригираме. Въпросът е, че за да го коригираме чисто от математическа гледна точка, трябва да се изчисли някакъв интеграл върху функция, която в случая на дълбоките неврони мрежи си е гадна. Нали? Защото тя е много по-сложна за изчисляване. Показва се, че като цяло не е лесно да се изчисли този интеграл, за да се оправи математическото очакване. И съответно, хората какво се казва? Окей, не можем лесно да изчислим този интеграл, защото е доста пейнинг ясен, както се казва. А съответно, по някакъв начин ще се пробваме да го апроксимираме. Така че тези неща, които сме правили по време на трениране, все пак да можем да ги обърнем. И за целта се съсредоточаваме само върху един неврон, който да кажем в случая, примерно имаме 2 импута x, y и тегла W1 и W2. Примерно. И това, което става е, общо взето, по време на тест на тестването, ние имаме общо взето това очакване, а по време на тренирането ние по някакъв начин трябва да ги усредним нещата. Тоест имаме, примерно, математическото очакване една четвърт да имаме първия вариант, една четвърт втория, една четвърт третия, една четвърт четвъртия, което всъщност не дава, една втора да имаме, реално даваме едно по хикс, т.е. даваме две по игрък. Всъщност ние така на локално ниво можем да оправим този проблем, нали? Тоест при самото трениране можем да направим някакво скалиране. Идеята е просто, нали, че или докато тренираме, или докато тестваме на ниво неврон, ние трябва да оправим скалирането, което иначе ще сме прецакали. А същото те ли едното си има? Кое бе? Да, би трябвало може би. Мисля, че да. И да, това е грубо, нали? В смисъл как би изглеждало това нещо. Реално тук ги скалираме всъщност с... Не знам дали имам реално предкриване с нотациите. Но да, в случая имам някакво математическо отношение. Тоест, приема, ако имаме P равно на една втора, нали? Съответно P трябва толкова да скалираме, защото, както видяхме вече, като изчислиме математическото очакване, общо взето то ни е равно на 5, което ни е шансът да затрием някакъв неврон в мрежата. И реално, съответно, при случая, го пишем за тестване, трябва да скалираме обратно аутпута по този начин. Тоест, примерно, ако сме затриели неврони по време на трениране, половината мрежа ни е липсала, да кажем, в случая. И ние, съответно, при трениране, ако сме затриели половината мрежа, при тестване, трябва да скалираме аутпутите върху 2, нали? Т.е. по някакъв начин да ги разделим на 2, така че стойностите са в същите рейнджове. И така оправяме проблема всъщност с скалиране. Има ли въпроси по това? Разколкото разбрах дропаута, се контролира някаква вероятност, какъв е шанса да стане 0? Изходно на съответната неврона.
Или какъв е шансът да бъде? Другото случай, Пет по-скоро в този случай ни казва колко процент от мрежата в определен слой запазва. Да. Да. Да, и затова е умножено толкова. Да. Това да не че приемаме, че всички, тоест, в този случай всички ребра, всички неврони влияят по един и същи начин. А в какъв смисъл всички неврони влияят по един и същи начин? Ми, щом коефициента е един и същи, значи приемаме, че всеки неврон влияят по един и същи начин. Тоест, след това прескъдрани. Не, то просто идеята е, че приема ти, ако имаш половината неврона мрежа по време на тренирането, т.е. приема, ако 5 е равно на една втора, ти една втора от мрежата да затриваш 5 шанса, ти е, че ти си скалираш скоровете, нали, да си ти двойно по-малко. Да, има двойно по-малко кренче. Как да кажем, има косна, има опашка и небето е синьо. И със сигурност не ти жът по един същ начин. Да, въпросът е, че това не влияе на начин, по който определените неврони значението на определени неврони, в смисъл няма общо с това пе, нали? В смисъл в случая просто скалираме всички неврони, делено на 2, нали? Защото искаме всички те скорове да ги намалим на 2. Така че целият рейндж да стане двойно по-малък, както е бил при по време на трениране. Окей. Готово нужда на спонтанта, така че да. Това не е на въпрос. Да. Се запазва и сутичен. Има ли други въпроси? Anyway, изгледат пак, нали, ако гледаме двата пола вече слепени заедно, а по време на power pass-а какво правим е, правим някаква маска, която ни казва какъв е шанс да запазим, невроните от този слой, какъв е шанс да запазим 5% от невроните, т.е. 5% от невроните, нали, има шанс да бъдат запазени в определен слой. Нали, съответно в U1, т.е. в H1 и в H2 съответно. И съответно, после като имаме по време на тестване, ние по някакъв начин трябва да компенсираме за това намаляване на мрежата на половина. И затова скалираме и умножаваме по 5. За да оправим рейнджа. И това е което го говорим. Сега, оказва се, че, нали, има логиката обаче, че ние по време на тестване реално искаме максимално бързи изчисления, защото примерно това можете да го правите, самия prediction може да ви се случва на мобилно устройство. И ако сте много крайни в перформанса, който трябва да извадите по време на prediction, аз сте окей да имате по-дълго трениране, а един от триковете, който можете да направите, да обърнете цялото нещо. Дори това е в практиката, обикновено да се прави. Реално вместо тук да умножаваме по 5, по време на тренирането просто делим на 5. Същия ефект. Има ли въпроси? И да, и това е между другото повечето имплементации на DrumBot мисля, че са точно така, така че да ти имам по-малко сметки по време на prediction. Защото зато общия паттерн, нали, при всички типове регуляризация, нали, ние слагаме някакъв тип рандомнес, нали, в цялата система по време на тренирането и после по някакъв начин компенсираме за този рандомнес по време на тестване. Тоест, нали, карали сме някакъв шум, така че да има повече по-бързи реализации и после трябва да компенсираме по време на тестване за този шум, който сме вкарали. Примерно, нали, в баш нормализацията се случва нещо такова. По време на трениране ние за всеки баш правим някакви промени, нали, като взимаме на базата на баш някаква нормализация правим. Обаче по време на тестване после трябва да оправим, нали, то, в смисъл трябва да ревърсим това, което сме направили, да обърнем това, което сме направили в тренирането и т.е. трябва да оправим този рандом шум, който сме вкарали. Нали, затова всъщност приема при баш нормализацията използваме някакви запаметени, фиксирани статистики, нали, които ни помагат да обърнем това, което сме правили по време на трениране. И това е съвсем друго паттерна, който се случва дали при drop-out, дали при batch нормализация или други техники на ниво слой. Има ли въпроси?
Ако няма, отиваме към следващата тема, която е един от друг начин да направим по-добра регуларизация, всъщност като си направим дейтасета по-различен. Тоест идеята е, ако можем да направим някакви трансформации, примерно, в случая да флипнем някаква котка или компромим контраста, цветността и други неща, това може да позволи на мрежата реално да вижда по-различен тип примери. Нали? В един конволюшен, ако се спомняте, то няма такива операции като ротация, няма операции като огледално завъртане и така нататък. Съответно всичко, което го няма в един конволюшен, вие можете да се замислите и видите дали най-добре го вкарате като някакъв вид data augmentation, нали? Т.е. промяна данните. Съответно, общо взето, това ви увеличава и дейтасет, който имате. Друг вариант е, примерно, да промените цветовата гама или по някакъв начин. Простият вариант е просто рандомизирате контраста и яркостта, нали? Напълно произволен начин. Ако искате сте по-фенси, нали, можете да направите някакъв PCI алгоритъм да пуснете, да намерите реално кои са the principal components, нали, както се наричат, и да правите промените в тази посока. Така че ви е много по-ефективно, нали, генерализацията и data augmentation. Защото ако някой от вас все още не е разгледал, поне някой път засягахме алгоритъм на PCA, но ви препоръчвам да си го разгледате вкъщи. То е доста типичен machine learning алгоритъм и е наистина много полезен и в много deep learning сценарий. И естествено вече оттам нататък можете да си помислите това, което е много ценно, особено ако имате различни нали, проблеми за решаване, е това, което ви съветвам, просто помислете кое е валидно за вашия дейтасет. Примерно, ако смятате, че в едни изображения шанса е малък да има хора, висящи от тавана с надолу главата, нали? Може би няма смисъл да правите ротация в някакъв смисъл, нали? Т.е. това не би било чак толкова много. Ако пък очаквате такъв импут, нали, може да се окаже, че е много по-добра наистина да го направите. Можете пък да вкарате някакъв модул, който винаги се осигурява, че хората са правилно ротирани, или пък текст. Ако правите OCR, нали, на някакъв документ, първата стъпка може ли вие прямо да засечете в каква посока трябва да четете, нали, вместо да правите повече данни. Така че това всичко е въпрос на проблем, който решавате, нали, но специфично до това какъв алгоритъм ползвате, какъв проблем решавате и какво целите. Има ли въпрос по аргументацията на данните? Добре, говорихме за data augmentation, dropout, ваша нормализация. Има и друга по-нова такава идея, по-радикална ли още дори от dropout, където казвам просто изтриваме някаква част. Мисля, че идеята тук беше просто да се изтрия някаква част от мрежата, нали, което реално вие на произволен принцип, примерно затрията наистина някаква част от мрежата и работите с някакъв subset. Нали. Което честно да кажа, аз не съм задълбал супер много за този ресърч. Има и друг вариант, който приемам този също е сравнително интересен, макар че и за него аз не съм супер голям фен, но идеята тук е fractional max pooling, какво ни казва. Примерно като имате pooling layer-и, начин по който приемам да взимате, нали, приемам при convolutional neural networks и така, да, вие взимате с някакъв, нали, пак, имате някакъв perception window, нали, където гледате. И тук това, което ви казвам, то нищо не се вижда. Да, направо ще го нарисувам. Идеята тук е, примерно, да имате някакъв pooling layer, който е, нали, перфектни 2 на 2 квадратчета, примерно си взимам. Тоест, примерно е това, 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 после това, това, това и така нататък. Примерно може да имате самия pooling layer и изгледате по-скоро по такъв начин. Тук виждате ли? Не. Аз виждам. Да, ти го вижда. Принципно другите неща ги виждате или просто в края не виждате? В края. По средата се вижда. По средата се вижда. Окей. Да. Така, идете при fractional max pooling, това е. Имате примерно
с еднакъв размер някакви квадратчета и после имате нещо по-малко, после пак имате с еднакъв размер, примерно. И после пак имате нещо по-малко и така. Тук пак имате по същия начин. Еднакъв размер, по-малко, еднакъв размер и тук приемаме някакво по-малко. Тоест самия ви грид вече не е равни квадратчета, ами си има квадратчета, които са по-малки. И по някакъв начин това казва, окей, ние чупим тази зависимост при pooling layer, али където винаги гледа по едни и същи части на от изображението или от импута. Тази идея също, аз не съм най-голям фен, но от една точка, че като цяло аз не съм и супер голям фен на пулинг операцията, защото при нас се губи доста информация. Ако е някому интересно, може да задълбая, дори това вече бих казал, че навлизат все по-популярни стават, нали, общо взето тези мрежи, които се наричат Atlas нали, мрежи. Идеята там е това, което говорихме, например, че ако имате нормален пулинг, примерно, или convolution, в случая по-скоро. Примерно, определен convolution, нали, ще гледа, примерно, да кажем, в едно квадратче, което е... Също ще ми трябва повече. Идеята на проблема, където обикновено се случва при пулинга, нали, че ли затрията някаква информация, защото просто казвате, аз ще взема 4 квадратчета и от тях ще направя едно. Това е доста агресивно от към данните, нали, и се губи информация често, което не е нужно. Един трик, който мен лично много повече ми харесва, защото по определени начини е много по-внимателно се губи информация. Точно идеята при самите конволюшени, вместо гледате, приема в едно такова, приемано 3 на 3 квадратче, всичко се гледа в този спейс. Нали, примерно можете да кажете, тук аз ще гледам само в това квадратче, това, това. Тоест, вие имате някакси вид дупки в резепти филма. Нали? Тоест, самия ми конволюшен като филтър има определени дупки, той пропуска някаква информация. Обаче начинът, по който пропускат, може да се компенсира от долните слоя. Тоест може да има долен филтър, който почва от един ред по-надолу, който все пак да хване тези квадратчета, без да се загуби информация. Стига тази информация да е важна. И този тип на convolution, нали, където са Atlas модела, нали, общо взето, мисля, че е по-добрия вариант. Съответно, аз съм не съм залъгал чак толкова дори в този fractional max pooling, просто защото съм агент с pooling, general. Така, имам и други идеи, които това принципа мисля, че дори е края на 2016 се появи като research. Тук идеята е следната, ако имате много дълбока невронна мрежа, примерно в някакъв момент, просто определени части започвате да ги изрязвате. В смисъл, по време на трениране, дропвате част от мрежата. Казвате, няма, тук нищо няма. И вместо дропвате неврона, ние буквално дропвате част от мрежата. И по време на тестване, вече работите върху цялата мрежа. А може да трябва да само за отделение, плохия цяло. По време на всеки бач си избираш коя част от мрежата да закриеш. Добре, ама не е това. Не. В смисъл, ти просто, ако заголеваш тук, нали, имаш, това между другото се нарича резнет архитектура. Интересното при тази архитектура е, че тя от първите архитектури, които са открили как вече може да станат мрежите супер дълбоки. Някой има ли идея защо изведнъж с такава архитектура може да имаме супер дълбока мрежа? Защото не се губи информация. Моля? Не се губи информация, а просто информация. В какъв смисъл не се губи информация? Информацията прескача един слой и то не може да и изманипулира, да се изгуби в него. Окей, а защо е че би се изгубил? Защото няма престигателно самия слой. И т.е. спрямо, ако имам умножение с малко число много пъти, ти изчезвам след. Да, точно така. В смисъл, това, което прямо се случва в тази ситуация, е, нали, от една страна можете да си помислите, че при самия полъг пас, в тази архитектура, която виждате тук, реално ви имате много стъпки, нали, които можете да взимате. И за всяка стъпка, нали, по време на полъг паса,
Вие ако минавате през нов тегла и по някаква причина коефициентите са кофти, активацията може да е кофти. Но дори още по-кофти вариант е, като ви правите backpropagation. И backpropagation, защо може да е дори ползен array? Ами поради простия факт, че той може просто наистина да тръгне да ходи към 0 и тогава се загуби. Нали така? Обаче, ако си спомним нещо за, примерно, за тези мрежи и как се разпределят от градиентите, не знам дали помните от предните часове. Тук, примерно, да имаме някакви слоеве. Представете си, ви дойде градиент тук. Какво се случваше при плюс? Някакво не. Взимаш се делото събираме. Не, това беше при умножение. Става също. Не точно. Смисъл ти? Не, същия в какъв смисъл? Става единица. Моля? Става единица. Моля? Разпределяме го равен. Супер, фау. Ако се спомните пак за какво, за какво е толкова важно всички тези функции да, и знаци, които използват, нали, да имат идея как да водят, защото, примерно, един от фиксовете, които са открили в момента, в който са опитали да направят дълбока мрежа над 50 слоя, те откриват един backpropagation, тотално не работи. Нали. И проблемът е, примерно, ако поради някаква причина, тук сме имали силен градиент, нали, в началото, даваме надолу сигнала, минава много пъти сигнала. Обаче в някакъв момент той буквално става 0. И това е кофти. Тоест, ако минава през тези блокове, защото тези блокове правят някакви манипулации, това може да тръгне клони към 0. Примерно, нали? Клони леко по леко към 0. В момента, в който обаче имаме такъв edge, реално какво ни казваше математиката? При смятане на градиента, ако имаме някакъв градиент, който е тук, да кажем, G, нали, примерно, той реално идва тук като G и тук като G. Т.е. случайно, ако тук градиентът ни се нулира, ние все пак го запазваме по другото ребро. Защото самият плюс като оператор сплитваше градиента на две равни части. И това ви позволява въпреки дълбочината на мрежата, вие да можете да продължите предавате информация надолу. И е примерно точно това разбиране в детайлите, нали, позволява да правите някаква мрежа, която иначе над 50 слоя започва просто да не връща информация. Това между другото, мисля, че модел излезе преди 2 години, беше голям революшън, нали? Защото за първи път наистина се мина един лимит, който преди се смяташе, че над 30-40-50 слоя, примерно, вече не е много ефективно. От слоя аз случай имам преди такива блокчета, които пак не си имат някакви от слоя, но все пак. Той сегашния имидж не е леко, 150 слоя. Моля? Сегашния най-добър на имидж не е леко, 150 слоя. Може, не знам. Смисъл, аз знам, че имаше някакви експерименти дори с 300, кое бай най-добрия резултат, вече аз съм сигурен, но аз мисля, че беше около 150. Те резнете, имаше 50, 90, може и 150 нещо. Или 101 беше и после 150. А те после такова нещо. Да, точно така. Смисля, това е буквално начинът, по който избира резната архитектурата. Тя е такива блокчета, които се редуват и имат shortcuts, ги наричат, нали? Които позволяват градиента реално да не се загуби. Има ли въпрос? Има ли въпрос? От най-времето напредва, накратко ще поговорим за... нали, разказвахме вече как трябва да се избират хиперпараметри наведнъж. Но сме задобали по интересен начин как може да го правите по-правилно. И тук идеята е следната. Един от начините, по който можете да го направите, нали, когато имате някакъв grid layout, т.е. имате някакви хиперпараметри, които искате да оптимизирате. Т.е. прием хиперпараметър какво може е? Learning rate. Нали, може, вие казвате, примерно, това може да взема стойност, примерно, 1 е на минус 5, 1 е на минус 4, 1 е на минус 3. Между другото, това си по принцип препоръчвам да ползвате тези стойности за начало. Мисля, ако искате да ни кредитове, обикновено това са добри да ни кредитове, ще го почнем. Но, реално вие можете да го кажете по този начин, може самият грид да ви изгледа много по-голям, нали? И имате съответно много параметри, които искате да оптимизирате. Например, имате някакъв dropout, примерно да кажем D, където примерно може да сложите точка 9, точка 7,
точка 5 примерно. И нали, може да направите един такъв голям грид от различни хиперпараметри, които ви искате да експериментирате. Нали, цялата идея на хиперпараметрите, как да ги оптимизирате, обикновено избирате subset, нали, по някакъв рандом начин си, избирате някакви, прямо рандом ми е този параметър, а не, всъщност в grid search, нали, обикновено това, което правите, нацепате пространството на такива хиперпараметри и леко полека тръгвате в посоката, където е най-добрата промяна. Въпросът е, че се оказа, че не винаги начинът, по който се случват нещата, е най-оптимален, нали, ако го правите така. Защо? Защото, например, може да имате един параметър, който ви е много по-важен от други параметри. Обаче вие в случая, примерно, като се движите само като в някакъв грид, а реално вие, примерно, между примерно този важният ви параметър, имате такава голяма стъпка. Не можете да направите една маличка стъпка до него, защото просто вие работите в грид и гледате по рано да се правите стъпки, нали, във всяка една посока. Random search какво казва? Вие по произволен начин ще сложите стойности в тази на всички тези параметри и всъщност ще ги тествате по произволен начин. Това, което се случва, е, че реално ако имате някакъв важен параметър, който наистина съвсем малко, ако го промените, има огромен ефект, нали, имайте някакво по-произволно разпределение, имате просто по-голям шанс, нали, да хванете дори по-малък стъп на този параметър. Казва се, че в практиката наистина работи по-добре. Има ли въпроси тук? И други такива хиперпараметри, нали, реално може да са нали, самата архитектура, каква архитектура искате да ползвате, може да махнете 15 слоя, може да сложите 10 и така нататък. Това е един хиперпараметър, learning rate, decay schedule, нали, това, което говорихме за самия learning rate, че може по някакъв начин той да намалява. Тоест, вие като се приближавате към минимума, вие искате все по-малки стъпки, по-малки стъпки да взимате, а завлезете, нали, наистина в най-точния оптимум, който може. Иначе се опрескачате. Регуларизацията, какъв да е, дали да е L1, дали да е L2 регуларизация, с какви тегла, примерно дропаут тежест, нали, дали е 50%, дали 80% и така нататък. И като цяло принципно това, което можете да правите, нали, е да почнете с много широк рейндж от стойности, да видите горе-долу къде работят нещата добре и да стеснявате рейнджа вече по-агресивно. А в някакъв момент, като искате наистина да усетите златните параметри, нали, вие им избирате по-тесен рейндж и пускате много повече експерименти върху тесния рейндж. Тоест, примерно, първо правите глобален сърч, стеснявате го колкото смятате, че е разумно и после правите много по-грануален сърч, нали, на хиперпараметри. И сега минаваме на бързо и трансфер лърнинг или почивка. Да. Позвиняваме си. Добре, трансфер лърнинг. Идеята каква е? Доста хора казват, нали, трябва да ви супер много данни, за да имате дълбоко обучение. Еми, не е ваше. Така се, че това можете все пак да го избегнете в някакви ситуации. Това е идеята. Примерно тренирате някакъв алгоритъм на ImageNet, което, примерно да кажем, има адски много данни. И после обаче се казва, че вие вече имате модел, който е трениран, примерно да разпознава определени категории от обекти или хора, дори включително и така далек. И се казва, че вие изведнъж имате друг проблем, който е сходен. Някакви части се различават. Примерно трябва да се разпознае дали в снимката има котка, трябва да се разпознае дали в снимката има куче. В ImageNet има категорията куче, нали? То това може да го направите, това е много, нали, момент, пример, дори, но айде да кажем, не дали има куче, а дали има мечка. В ImageNet, пример, може да нямате мечка като клас. Обаче много фичерите на куче, на котка и така нататък може да са сходни и за мечка. Нали? Идете с това. Изведнъж ви имате различен проблем, който е нали, малко и много сходен. Данните, върху които трябва да оперирате, са сходни. Еми, замразявате долните слоеве от мрежата и ретренирате само горните. Тоест, вие казвате, окей, примерно, ако се спомняте в конволюционните мрежи, обикновено в тях първите слоеве какво правите? Тренирате някакви чертички, кръгчета, да разпознавате така нататък. Тоест, това са неща, които най-вероятно в каквито изображения да ги пуснете, те ще са еднакви. Няма да има разлика, нали? Кръгчетата върху мрежата, както изглеждате, кръгчетата върху котката. И после колкото повече са сходни, данните, върху които трябва да оперирате, нали, толкова по-лесно можете да включите по-горни и по-горни слоеве,
Защото, примерно, ако изведнъж не трябва да спознате дали е котка или човек, ами трябва да спознате дали е котка човек, шегата страна, изведнъж вие вече имате всички пичери, които ви трябва за разпознаване на човек и за разпознаване на котка, и само горния слой, който трябва да направи с месецата от тези две неща, трябва да е по-различно трениран. И това е друга идеята на трансфондарното. От горни имаш преди последно. Да, горните са, както ги виждаме тук, нали, защото долния е изображението, т.е. така долу са ни входните данни, а горе всъщност ни е вече алфата. Където случат C, нали, като C класа, са ни данни, нали, като възможности. И това е идеята. Сега, ако имате по-голям дейтсет, вие можете дори да ретренирате повече слоя, т.е. примерно не задължително ретренирате само най-горния слой. Можете, ако имате повече данни, можете много по-агресивно тренирате надолу слоя. Като имате различни варианти, един е да реинициализирате теглата, тук е просто да ги оставите същите и просто да ги тренирате без да ги замразявате. Тоест, примерно, нали, тук имате някакви замразени тегла, горните зелени теоретично, вие сте ги реинициализирали, почвате да ги тренирате. Може да се отдавате, пък ви е по-добрия вариант, да ги оставите по същия начин, по който са били тренирани, обаче позволите да бъдат тренирани допълнително. Тоест да няма реинициализация. Тоест самата ви инициализация е много по-добра, защото тя е в някакъв момент, който е релевантен за DTC. И колко повече данни съответно, толкова повече неща можете да претренирате на ново. Има ли въпроси? Тогава отиваме примерно в тази матрица, която примерно може да погледнете така проблема. Ако имате, нали, различни дейтсета, някои са по-сходни, някои са по-различни, някои са по-големи, някои са по-малки. Ако имате сходни дейтсета, нали, имате много малки данни, еми просто сложете някакъв линейен класификатор на най-горния слой. Тоест измесвате последния слой и слагате някакъв нов линейен класификатор, който тренирате за новия проблем. Супер. Ако случайно имате повече данни, можете да кажете, окей, прямо мога да избера повече слоеве да се ретренират. Като те слоеве, които искате да ги ретренирате, и можете да ги реинициализират от нулата, в някакъв смисъл напълно на нови стойности им сложите, или можете да ги оставите за стойностите, които са били, и прямо да ги просто да продължите да ги тренирате, а доните да ги замръзите, да не се тренират. Това да кажем, че имаме този тестът, който е различно от имиджа. По-последно това цена на някакви документи, който е 80 фича, т.е. някакъв възмателен дейтсет. Ако взем някакъв модел, който е тренирал на какъв оголен дейтсет, може това по някакъв начин се приложи върху дейтсет, който има ограничен або от началните фича, може от 10 или 15. Знам дори за кой проблем го хвърша в тече проекта. Но да, в смисъл от сега ще се стигнем до слайда, където ще видиш как може това да се прави. Много зависи от домейна, нали? Много зависи от какви проблеми може да използваш фичери. Но сега ще покажа един точно такъв слайд проект. И ще се добавя повече. Друг вариант, примерно, може да имате много по-различен дейтсет. Сега, ако имате много малко данни, смисъл като цяло това е най-големият проблем, нали? Ако имате много различни дейтсетове и имате също време и много малко данни за новия проблем, за който искате да работите, можете тогава да направите, просто да изпробвате, примерно да вземете най-долните слоеве, примерно една мрежа, нали, пак се върнем върху CNN мрежата, нали? Най-долните слоеве, най-вероятно те винаги ще са еднакви за всички, за всички класификатори. Нали? И примерно, т.е. самия факт, че те поне някакви чертички ги освояват като фичери, нали? Вие можете просто да вземете най-долните слоеве, да сложите един-два слоя отгоре или нейни класификатори, примерно по някакъв начин, и това пак ще ви е по-добро от нищо, нали? Защото все пак мрежата ви излякла нещо, което е, нали, in general, в images поне е валидно за почти всички картинки. Ако имате примерно ситуация с вече където имате, нали, много повече слоеве, колкото са ви по-различни дейтсетовете, толкова по-добре да се замислите на кои слоеве, какви решения се взимат. И те слоеве, които, нали, решенията са много по не във вашия домен, е добре да ги изрежете. Нали? И така. И сега тук се връщаме на проблема, за който ти попитал. Реално всъщност трансфер лърнинга не е изключението, ами дори все повече става дефолтния стейтмент, по който изгледат нещата, нали? От гледна точка, че
очевидно трябва да, нали, не винаги имаме перфектни дейтисетки и приведе два различни модела. Това мисля, че беше нещо, което би трябвало да учите за Object Detection, как се прави, примерно, да детектвате multiple objects и така в една картинка, а примерно тя е удобно инициализирана, пак, нали, с ImageNet. Тук имате едно друго нещо, което се вижда, нали, имате една друга архитектура, която, примерно, ви взима една снимка. Това е някакъв feature vector, нали, на който на базата, на който вие после генерирате някакво изречение. Нали, примерно, което описва картинката. И какво се случва? Вие имате претрениран convolutional image модел, нали, който ви вади някакъв вектор. Тоест, вие си представете някакъв финален слой, който ви казва това дали е човек, дали е шапка, дали е отдела, нали, просто вадите някакви предпоследните слоеве ги взимате и ги свалите като input на следващия модел. Който пък също време е претрениран върху word to vec, нали, тоест те думи, в един момент вие вече сте ги тренирали върху 96 милиарда страници в Wikipedia, вместо да сте ги взели от скрача. Тоест, ако се върна в този модел, примерно това, което аз бих се замислил в този кейс, трябва много ясно да си помислиш какви фичери ще са важни за модела ти, ако имаш някакъв текст, който може да има значение. Еми супер, използвай го по някакъв начин. Тоест, примерно, можеш да извадиш или да вземеш отделен модел, който ти вади някакъв сентимент на текст или го категоризира по някакъв начин и го взимаш като нов фичер. Или можеш да, ако искаш заедно да ги тренираш нещата, взимаш някакъв класификатор, на който ти намира сентимента, преди да ти даде класификацията, ти режеш най-горния слой и го сваш като вектор, нали, който влиза като импут на по-горния модел и по време на тренирането вече или го дотренираш това нещо заедно или пък просто замразяваш частта, която се занимава с класификацията на сентимента. Тоест, истината е, че можеш пак да го направиш, въпросът е да имаш просто дейтасетове, от които можеш да се намерят интересни фичери. В който случай би трябвало да е Images и Words в това тези. Е най-лесен вариант за трансформиране. Самите цени, не знам дали ще намериш някакви други дейти сет, които са сходни. Има ли въпроси? Ако нямам и накратко обобщение, използвате Ensemble. Това дори в примерно да кажем не в финалните проекти, защото там не мисля, че ще сме най-големите, най-строгите гледна точка на перформанс. Освен ако не сте имплементирали някаква, не сте избрали имплементирали някаква архитектура, която тогава сме стигнали сигурни, че трябва да постигнете по нея определен перформанс. Нали, принципно по-скоро в реалността, ако искате да изцедите още малко от модела, често можете да го направите с Ensemble. Dropout е default state в момента. Почти няма архитектура, която е прямо издадено в пейпър на последните години да няма Dropout. От там нататък за данните, нали, вече трябва да сте креатив, нали. Ако имате малко данни, гледайте да се възползвате колкото повече може от тях. Т.е. примерно помислете дали може по някакъв начин да ги трансформирате с определени начини, така че да си увеличите дейтасета. Също така, вижте дали има дейтасета с сходни данни, от които моделът ви някак си може да се обучи на определени неща. После вадите определени вектори, нали, които се, в определени слова, които се постигат и ги плъгате в нов модел. И после или, нали, съответно или замразявате основния модел, от който сте почнали, или пък позволявате се да тренира с новия проблем. И така нататък. Това са все трикове, които могат, нали, да ви помогнат в случай, че нямате много данни, да ви решат някакъв проблем с данните. Също така, повечето библиотеки, нали, в случая на вас са най-голяма за TensorFlow, нали, предоставяте на такъв модел SUL, т.е. това са от различни типове претренирани модели, които вече можете да намерите. И не е нужно да си тренирате от скрач нещо, ако не искате го правите. Ако реално ви трябва, нали, съответно можете да си направите от скрач. Но ви не можете, просто си стегляте някакъв модел, който е предварително трениран. Те го използвате на. Въпроси? Добре, ако няма, предлагам 15 минути почивка да направим и после ще продължим за въпроси. Така, сега минаваме към една малко по-философска тема, понеже реших последното нещо, което правя лекция да не е свързано с математика.
Всъщност пак ще е свързано с математика, но ще е в по-широк спектър и се надявам все пак да ви е интересна и полезна. Ако не е друга, поне за обща култура, пак свързана с това домен. Това всъщност е лекция, която бях изнасял на една конференция преди. Тук съм променил доста и съм използвал много повече математика. Така че вижте се, че слъгата от ума си, иначе изрязват, нали, обяснявай с картинки. Сега вие ще имате удоволствието да преминете поне през 60% от математиката. Забавя съм най-граните 40 за тези, които са много мазохистични и ни покарят все пак математика. Така, и сега, накратко идеята нали, на темата. Любен също сме подсетни, че това може да готина лекция все пак да през която да мина. На него доста му хареса и предния път тя спомена. Идеята на тази лекция е точно да погледнем изкуствен интелект през по-икономическа перспектива. Тоест, супер, ние сега нали, правим някакви неща от към технологична гледна точка, но може би в миналата лекция, когато Любен и Зарко си говориха, доста от вас се надявам се усетили, че живота, независимо дали пишеш код, продаваш или правиш бизнес, социалният елемент не може да се изреже. Нали, това е нова страна и колкото повече си увеличите бизнес знанията, ви гарантирам, че това ви дава все по-голям шанс да успеете въобще в каквато позиция заемате. Всъщност интересно е дори, че в най-големите компании Google, Facebook, Amazon и така нататък, те са на една система, която е с нива от 1 до 10 реално. И в зависимост от какво ниво сте, нали, имате различни отговорности, различни заплати и така нататък. Интересното е, че ниво едно, примерно, ако ви е fresh out of college, нали, т.е. примерно вие буквално завършвате, подавате си CV-то, нямате никакъв практически опит, т.е. нямате нито една година в реална компания, тогава виждате като ниво едно. Интересното нещо обаче е, че ако сте на ниво програмист, т.е. примерно човек, който просто набива код, в почти всяка една компания, в изключение само за някои позиции, нали, но общо взето дори за тези позиции разликите плюс-минус едно ниво, на ниво individual contributor, т.е. примерно просто програмиране, вие можете да стигнете максимално ниво 5. В ниво 5 е последното развитие, което можете да направите, че просто пишете код. Това са 5 нива от 10. Ако нали, реално не сте направили това изчисление, което би казал, че е доста значително. Нали, смисъл, т.е. това можете буквално да си помислите, че коденето ще ви докара до ниво 5, нали, вие трябва наистина да сте добри в програмирането, но отвъд това следва всичко останало. И това всичко останало е наистина разликата, поне от моята опит, нали, хората, които по някакъв начин, независимо дали избират софтуерна професия или по-бизнес ориентирана така, която е като мост между софтуер, между бизнеса и технологиите. Обикновено тези, които растат, са хората, които успяват все пак да набавят и много други качества, ориентирани към бизнес знания, социални умения и така нататък. И сега това може и поне една идея ще ви акцентира и т.е. ще ви подобри поне с малко, нали, и дали интереса към бизнес страната, дали просто погледа върху нещата от по-бизнес ориентирана гледна точка и така нататък. И това накрая. С това вече започваме, нали, да си говорим за AI. Като първи въпрос е това дали всъщност не е някакъв просто хайп. В смисъл, нали, защото в много мери това ще го виждате, това е въпрос. Нали, всеки говори за deep learning, всеки говори за роботите, обаче къде са роботите, те един лист не мога да хванат. Буквално. Роботиката все още това е адски сложен проблем. В смисъл, това е забавно, нали, как един робот прямо може да се научи да хваща примерно само един лист, нали, но в момента, в който му кажеш, добре, това ни лист и фликче, нали, то се проваря. В смисъл, все още роботиката е на такова ниво, защото примерно самите сензори за докосване и за начинът, по който се контролира ръката, не са достатъчно добри. Начинът на взимане на данни не е достатъчно добър. Реално се каче, да генерализираш проблем, да хванеш нещо, е сравнително сложен проблем. Нали. Ако погледнем ситуация, в която си казвам, окей, терминаторите идват утре. И ситуацията, в която е всичко в момента, може би тази човек може да си казва, няма за края бързане, това е по-скоро хайп. И реално, ако погледнем графика, това е Google Trends, реално съм извадил. Интереса към, примерно, мисля, че това беше Deep Learning или Machine Learning, примерно да кажем, избира последния начин. Тоест, примерно тук около 2011 има един огромен пик, нали,
Тоест всички говорят за deep learning. Всеки инвеститор, като му кажеш, аз правя deep learning, ей ти парите. Реално това е хайп цикъл, нали? Въпросът е това дали наистина не е просто някакъв цикъл, който ще падне и ще изчезне. Или е нещо смислено, което въпреки, че ще има някакви краткосрочни пикове, дългосрочната траектория ще е все по-нагоре и по-нагоре. И това е, нали, гледайки тази графика и пускайки една проста регресия, очевидно, че това все пак си има някакъв дълготраен покачва се тренд, нали? Въпросът е, дори ако не гледаме тази графика и да покажем, че може би скоро ще удари някакво плато, или пък че това е само някакво изключение. Идеята е на тази лекция също така ви помогне да разберете от бизнес гледна точка защо тези технологии имат толкова висок ефект, нали, в живота на хората. И, нали, пак се връщаме на въпроса дали е хайп или минимум тренд. За целта е използваме една така икономическа рамка, нали, която всъщност се нарича модел на Соло. Соло всъщност е този човек тук. Интересното при него, нали, е, той е разработил близо при, мисля, че вече 60-70 години, може би. И с този модел той реално печели много награда за икономика. Защото се оказа, че успява да се справи много добре с проблема точно да прогнозира растежа на, например, от държавите, нали, от гледна точка на GDP или брутен вътрешен продукт. Т.е. ако мислите на ниво компания, това е колко продава. На ниво държава е колко продава държавата, нали, извън границите си някакси и вътрешно в нея, но целта винаги да оптимизирате външната продажа, не само вътрешно. И така, оказва се, че с леки модификации този модел, нали, може да моделира към 80% от държавите в света. Това естествено изключва държави, които имат войни, природни бедствия и всякакви такива неща, които принципно не можеш да предвидиш. Просто защото са доста. Мисъл, Тръмп решава да честа на кривата страна, червения бутон. Това как се предвижда, никой не знае също. Но на някъде ще имаме изкуствен интелект, който това ще може да предвиди, ще е доста интересно. Да, преди всъщност да задълбаваме в този икономически модел, ще преме с едни много прости примери, с цялата идея, че икономиката, особено ако не сте учили, нали, и тръгнете да се борите с нея, в много места ще ви откажа. Нали, от гледна точка, че звучат, има термини, които не са ясни, букви, които не са ясни, модели, които не са ясни, а всъщност всичко е много просто. Има елементарен модел, човек, ако опрости примера и си го представи в по-прост сценарий, нещата стават много по-прости. И затова всъщност почваме с точно простия вариант, където имаме една държава от 10 човека. Примерно си представете тази групичка, където се постеризира така в тази част. Сега, тази групичка реално, с какво се изкарва тяло, седи и купае пясък, взима го този пясък и изкарва го от една дупка, товари го на камион и 20 метра по-далеч от тази дупка е границата с друга държава. Те изнасят този пясък, за да печелят пари. В смисъл, реално примерно изнасят пясъка, дават им някакви пари с тези пари, те могат отидат да си купят храна. Най. Ох, тук трябва да си преговоря точните цифри, но си представим примерно, че тези 10 човека примерно да могат да изкопават за 1 час 100 кг пясък. Това има тяхната продуктивност. Нали, 10 човека само със ръце купаят, ринат, извадят 10, 100 кг пясък. Всеки примерно следва и по 10 кг. Добре, обаче има един човек, който примерно там е по-предприемчив. Той си казва, аз няма да работя 8 часа, което всички останали правят. Той си казва, ще работя двойно повече. И в един момент този пич, нали, успява заради този факт, нали, че той слага повече време от своя живот, нали, в това нещо. Той примерно почва да изкара двойно повече пясък. Съответно, вади двойно повече пари. Той вместо 10 кг на ден, вади 20 кг, примерно. И по 10 кг на час, вади 80 кг на ден, 260 на ден, примерно, нали, като раз. И минава време, този човек, нали, събира повече капитал, примерно събира, да кажем, 500 долара или 1000 долара, или колкото искате си представете, 100 долара, да кажем. И той, бивайки предприемчив, си казва, окей, очевидно аз сега се чупвам да работя двойно повече, обаче това не е най-хитрия начин. Бивайки по-предприемчив, той търси нещо по-различно. И си казва, окей, всъщност няма ли нещо, което ми подобри продуктивността? И се става, тук виждам някакво устройство, наречено лопата. И, бивайки хитър, казва, окей, аз ще взема за всички лопати и вече всички имат лопати. Съответно, примерно продуктивността на всички се качва 5 пъти. Тоест, примерно,
вместо за час да се произвежда цялата група, а 100 кг произвежда 500 кг. Нали, 5х увеличена продуктивността. Естествено, той ми слага много просто правило при вас, ще ви увелича 5х продуктивността, защото ви купуваме лопатите, обаче ще ви взема половината от печалбата. Нали, т.е. все пак имате 2,5х импрувмент. Нали. Хората се съгласяват, казват окей, супер. И какво се случва? Този човек изведнъж вече започва да бави пъти повече капитал. Което има логика. Той е направил умствен труд, направил физически труд преди всички останали, открил нещо, което е по-различно как може да се случва процеса, купил е някакъв вид технология, която в случая лопата. Увеличила се с тази технология продуктивността и затова печели сега повече пари. И в един момент, нали, нещата продължават. Този човек вече много по-експоненциално събира пари съответно. И в един момент той осъзнава, а сега има и нещо още по-силно от това нещо. Байер. И в този момент той вече изведнъж успява да намери някакъв байер, купува го. Обаче каква е разликата тук? В смисъл, приема един байер, да кажем, за един час ще може да изкопае вече не 100 кг, ами примерно 5 тона пръст. И тази 5 тона пръст той може да изкопае, съответно ясно, че в света няма безкрайно желание за пясък, нали? Съответно, изведнъж той има един багер, но му трябва вече 10 багера. Един му е достатъчен за произведе за всичките държави по него, да ги направи износ, нали, съответно. Добре, въпросът е какво става с останалите 9 човека. Нали? От една страна забелязваме две неща. Едното е, че преди примерно са произвеждали 100 кг пясък за един час, сега примерно произвеждат 5 тона за цял ден, което да кажем е колко там килограма да наноса. Нали. И т.е. виждаме, че от една страна технологията ни дава огромни възвръщаемости. Нали? В смисъл, взимайки някаква технология, подобряйки процеса на работа, нали? Възвръщаемостта ни е по-голяма. Продуктивността ни е по-голяма, съответно и възвръщаемостта ни е по-голяма. Но също така забелязваме, че тези инвестиции лайкват капитал, нали? Т.е. всички те лопати, където и ги е купил. Нали, хората имат лопата в момента, те могат да продължат да си купаят, обаче този пич произвежда 5 тона. Мисля, никой няма купил древния производител, нали, където древния производител е много скъпо ги произвежда. Този пич примерно ще може да подбие цената и ги продаде 5 тона, а техните 500 кг и там колкото произвеждат ще са без значение. Нали, този от една страна капитал, който е бил инвестиран преди в лопата, вече няма смисъл в него. Той просто е ненужен. А от друга страна, knowledge, нали, който се акумулира, примерно ти можеш да си най-добрия купач с лопата, ама келфа и даване. Идва багер и какво правиш? Примерно аз моят цял живот да съм случил, пиша супер бързо, примерно на ръка, идвам в писачната машина и тя ми бие 5х. Нали. Тоест целият този скил, където аз съм го вкарал и съм го усъвършенствал през целия си живот, изведнъж не е нужно. Аз трябва да отида и да се ретренирам на нещо, което е вече по-адекватно за времето, в което живеем. Има ли въпроси до момента? На то сравнително просто модел на икономика в 10 човека. Ясно. И да, и това нали, е съвсем упростен вариант на може би как работи света. Сега естествено неща са малко по-сложни и за да може да се справим с тази комплексност, нали, всъщност идва и този модел, който ни помага да я разбираме по-лесно. Сега се реално това, което ще правя, ще пиша хем на дъската, хем ще презентирам някои от нещата, просто защото е по-лесно. За целта имаме следния вариант. Примерно имаме една така графика, която кажем, че ще спомня средата, защото най-добре се вижда. Така. Графиката как изглежда? Първото нещо, което гледаме, имаме нещо, наречено yield per person, нали? Което ни е общо взето, ако си спомните примера, нали, за който говорихме, това ни е цена един човек, колко може да произведе за единица време. Като единица може да е ден, може да е час и така да. Може да е година. И това спрямо това, ако го погледнем, нали? Общо взето е някакво y over l. L в случая ни е labor. Нали? Тоест, примерно, ако имате цялост една от държавата, която приема ви е 100 в началото, защото имате 10 човека, и имате 10 човека обаче, съответно делите на 10, и получавате и от пръсън, който е 10. Сега,
Тук е друг интерес. От една тази лекция ще е малко смесено. От една страна ще е економично, от една страна ще има малко нали, задълбаване във формулите, защото така са избирани. Самото това е начинът, по който избрано, е следния. Това е самата функция на производство, да кажа. И те изглежда по следния начин. Така, това не е функцията на производство. Тоест това по някакъв начин описа как ни се случва производството. Имаме следното нещо. Така ни е капитал, който влагаме. Деламе го на някакъв степен, така ни е хората, с които разполагаме. И това го деламе на някакъв степен. И го умножаваме на това нещо, което се нарича efficiency. Тоест, примерно като вземеш лопата, целият тял по някакъв начин се енханса. Нали така? Някой има ли идея как сме избрали алфа? Нали? Защото това е алфа и е едно минус алфа. Други предположения. През призната на човек, който се занимава с machine learning. Колкото повече инвестираш технология, толкова по-голямо става алфа. Не, чисто като стойност, това да кажем, че константа. Как избираме тази константа? По-оптимизираме. Примерно, да кажем, по някакъв начин правим регресия в случая. Имаме данни. Примерно събираме всички данни в света, нали, как растява примерно функцията на аутпута на държавата, с примерно знанията, които имаме за техния капитал и колко хора имат като labor force. Пускаме една регресия, намираме общо взето колко е коефициент алфа. Самата функция, защо сме сложили такива, така, били сме умни, сетим сме се. Както е в много случаи, нали, просто имате някакви данни, гледате как изглеждат тези данни, плотвате ни и се старате да намерите, ако ще моделирате, нали, се старате да намерите най-смислената функция, която описва данните. Нали, в този случай, ако някой човек е разгледал по някаква форма данните как изглеждат и измисля функция, която е, според него е смислена. Тая функция може да е или като на визуално да описва данните, или може да е чисто интуитивно. Примерно ясно, че ако имаме капитал, умножим го по някакъв workforce и му добавим някакъв productivity отпред, нали, те неща стартат по някакъв начин. И така. Сега, това принципа можем още така да го запишем. Сега, от тук надалек има следващото нещо, което ние е всъщност капитал per person, нали? Т.е. в случая това става per worker, дори не е per person, нали? Т.е. в случая държавата всички работят, т.е. per person, нали? Ако имаш, ако имаме хора, които не работят, т.е. приема взимат пенсии и така, нали? Това е модела по-скоро per worker. Това е labor, нали все пак. Но да, съм го написали примерно. Не е същото, ако част от населението ни не работи, това е различно. Ако всички работят, е да. Нали така? Идеята е labor force, в случая са всички, които работят. Ние имаме държава, която всички работят, никога. Да. И това, примерно, наричаме Kalvarel. Нали, примерно да кажем, че всъщност ще... Е така ще напишем Capital for Work. И му ставаме Kalvarel. Което идеята каква е, имаме примерно някакъв капитал, който сме вложили в спрямо хора. Тоест, примерно една лопата, ако ни струва $5, ако сме взели 10 лопати, това ни е $5 на човек, който се труди. Това ни е Capital per labor. Защо сме инвестирали в лопата, това вече се счита капитал, който сме сложили в системата. Нали, оттам нататък имаме следната кучка, която е L, нали, това ни е labor. И той изглежда по следния начин. Имаме някакво начално състояние. Нали, т.е. приема популацията ни почва от някакъв момент, нали, от тела 0. И оттам нататък вече тя просто нараства. Всъщност това трябваше планете. Нали, т.е. приемам, растежа на популацията изглежда
по този начин, как пак сме измислили тази функция, били сме унисетли смисъл, т.е. примерно сме намерили функция, която моделира по достатъчно смислен начин, разтежа някаква популация. Съответно тази функция спокойно можете да замените с каквото вие се сетите, че е по-добре. Т.е. това е на степен не е задължително. В случая се оказа, че работи достатъчно добре, математиката е достатъчно красива и затова се използва при самия пейпер. Но алтернативно вие, ако имате по-добра функция, можете да си сложите там. Като N какво ни е, всъщност това ни е, мислете го примерно, population growth rate или birth rate, примерно, в някакъв смисъл. Нали, т.е. примерно, знаете как функционират хората, правят бебета, и още взето в един момент, нали, самите хора, които работят, нараства или намалява, ако не правят бебета, съответно, т.е. имате негативен growth rate. Али това е birth rate или growth rate на популацията. И така, това беше интересната, т.е. по-базисните неща и сега почваме да задаваме по-интересните неща. Т.е. тук имате вече нещо, което наречвам използване на капитала. Като това използване на капитала е последния начин. То всъщност е някаква линейна функция, която в случай изглежда така. Така. И после имаме умножението. Така. Сега тук не би трябвало нещо да трябва да пиша. Тук това знаем, че приемаме така на birth rate на хората. Това ще го коментираме след малко. Това не е колко бързо ни депришиейтва някаква технология. Тоест, прямо представете си, вие имате някакъв лаптоп, използвате го 4 години, той вече е обезценен. Струва на 0 лева. Защото няма на кой да го продаде, защото или вече започва да работи супер бавно, или защото има най-новия MacBook с Touch Bar, който всъщност не знам за какво някой би го купил, обаче има хора, които го правят. Дисклеймър, очевидно не съм фен на Apple. Така. И сега да кажа, че имаме по този начин изгледа тази функция, която примерно е някакси линейна. Да ги е по този начин. Сега тук почва да стават по-интересни нещата. Сега, ние си говорихме за тази функцията на production. Само вие. И това беше смисленото нещо. И може, всъщност сега ще разкажа просто технологията. Така, говорихме си за нещо наречено технология, която е реално как, нали, това е efficiency някакво, което вкарваме в системата, поради простия факт, че подобряваме или процес, или използваме някаква технология, за да свършим работата по-бързо. Нали. И тази технология изглежда пак по следния начин. Само аз не съм, обаче, може да съм само аз, обаче нищо не виждам. Може малко по-едно. Има ли някой? Добре, окей. Има ли някой, който не го вижда това? Лошо. Окей, за да го прочета, това е A е равно на A0 по E на степен G на G по T. E на степен G по T. И двете са в степен както. Там горе в скобите пак е G или Y? Да, тук е пак G. А, G какво е? G. И сега точно какво? Така, това че тук, кой ви зададе това на сега? Сега? Кажа, че следва нищо не е. Да. А, вас спираш? Да. Супер, какво е джет? Да, софта. Ами, въпросът е за бомбон. Ако имаме тази формула, която изгледа по този начин, знаем, че я ни е някакъв тип ефикасност, която се подобряваме. Какво според теб е джет? Колко по-добри, в смисъл, колко по-добра технология имаме на следващата единица време. Да, иновация. Да, някакъв вид иновация. Кой казва иновация? Точно така, в смисъл, това е иновация от гледна точка или от гледна точка на измислена на нова технология, нов процес, или от гледна точка също така можете да го мислите в някаква ситуация, като освояване на технология, която беше съществува. И това е точно да кажем някакъв вид
Innovation Growth Rate. И ГР ще го кажа. Или Technology Growth Rate. Всъщност те го наричат Technology Growth Rate. Добре. И сега, реално ако погледнем, ако се върнем пак на първоначалната ни функция, която е тук, нали, имаме всъщност тя как би изглеждала. Ето е А, виждате ли тази част? Добре. А по К деляваме Е на степен алфа. И реално ако трябва да нарисуваме функция, тя най-вероятно би изглеждала по някакъв такъв начин. Нали, това примерно ние Y over L. Тоест, това ни описва общо взето как реално, увеличавайки капитала за човек, как ни расте продъкшенът за човек. Сега, какво е интересното при тази функция? Увеличаваме капитала, в един момент вече спира да има значение. Тоест имаме така наречените diminishing returns. Някой може ли да каже чисто интуитивно какво е според вас логиката? Мислейки към опад пак. Искам пример с опад. Окей. Ако вземеш лопата за 10 лева или лопата за 50 лева, в този разликата ще е много. И двамата получават въпросът, това е нещо, което аз не се бях замислил, но да, всъщност ги имам горе. Реално, примерно, ако имаме примерно 10 човека и им купим 10 лопати, те ще станат по-продуктивни. Купим 20 лопати, мисля, как ще работи с 20 лопата? Тоест има някакъв вид diminishing returns на капитала, ако не го инвестираш по по-хитър начин. Тоест ако иновацията ти е само използвана на лопата, очевидно ще стигнеш един лимит на използване на колко можеш да инвестираш в лопата, преди да има спиране на растежа на възвръщаемост. Нали? А другото нещо, което каза Васко, може би пък същото време дали си взима компютър с не лого ябълка и компютър с лого ябълка, знам, че просто е фирма и не си го избрал. Оправдай. Но да кажем, че има един момент, в който тази възвръщаемост наистина не е... В смисъл, ти можеш да се налее повече капитал, обаче ако продуктивността реално се вдига по смислен начин... което е изглежда прямо последния начин. Нали, то е нормално да е под функцията на производство, защото няма как да пестиш повече от 100% от това, което произведеш. Ти винаги пестиш някакъв фракшън от това нещо. Обикновено в реалността най-пестящите държави също вероятно минават над 300% спестяване. Но идеята е просто, нали, нашия предприемач приема да прави някакви неща, работи повече, инвестира по-умно и обаче също време той продължава да пести, което му се увеличава капитала и той би могъл после да реинвестира. Нали. Това ни казва тази функция. Тук има един assumption, нали, който е всъщност, нали, казваме S, не savings. Имаме един assumption, който влиза обаче, е, че S ни е равно на investment. Тоест, това е доста силен assumption. Мисля, в реалния свят не работи баш така, но за целта на опростяване на модела, за сега приема, че е така. Тоест, колкото спестявате, вие го инвестирате, вместо го пропиете в някой град. И така, спестявайки тези пари, вие реално можете после да правите нещо пълно с тях, нали съответно да имате по-голяма възвръщаемост. И супер! Сега имам въпрос. Какво представлява това тук? Това е точката, където функцията колко спестяваме и функцията какъв капитал използваме, защото това ни е capital usage. Нали? Каква е идеята на capital usage? Съответно, ако ни нараства популацията, той се увеличава. Ако ни нараства технологията, пак се увеличава, защото ние трябва да изхвърлим стария капитал и да си вземем нов. Нали, стария капитал се измества от нови. Имате стар лаптоп, взимате си нов, стария лаптоп не го ползвате. Depreciation също влияе на capital usage и така нататък.
Това е една функция, която ви описва колко капитал ще ползвате в системата за определен аутпут, примерно, а това е колко спестявате. Какво значи тази пресечна точка? Може да го обясниш с лопати. Ако трябва да го обясни с лопати, примерно, взимате 10 лопати, обаче тези лопати след 5-та година се чупи. И това имате depreciation, нали? Т.е. то ви казва, че при простия факт, че имате някакъв depreciation, вие горите капитал. Това е капитал, който просто си заминава. Нали? Това е капитал, който трябва да инвестирате на ново съответно. Нали? Или пък също така, ако има нова технология, ако има нова технология, която може да замести лопатите и вие вкарате... Метални лопати. Да, реално тело. Окей, т.е. примерно ако гледаме тази графика, ако това е капитал, който трябва да използваме, влагаме в системата, за да имаме този output, примерно да кажа, а това е капитал, който спестяваме, тук какво значи? Като тази линия над домата. Това е печалба. Да, правим печалба, в смисъл правим спестяване. Какво става в тази част? Да, т.е. стегнем кредит от банката. Ако искаме да продължим да го караме по този начин. Или взимаме субсидии. От някои съюзи. Сега, математически някой има ли идея как се нарича това две системи, като гледаме къде има някакъв... Това е едната функция, другата и смяташ производна. А не производна, а интеграл. И това какво ни казва? Да, ми лица, това лице. Окей. Какъв беше въпрос? Да, въпросът е... Пак се връщам към идеята, примерно като изравним две системи от равнение, какво ни дава тази пресечна точка? Какво? Там където си на 0, т.е. значение не се спестяваме. Да. И случай обаче това също така се нарича еквилибриум, нали, в такива... Доприл, не знам колко от вас кара. Да, еквилибриум, нали? Идеята на еквилибриума каква е? Вие започнете ли от тази точка, не мърдате от тази точка. Представете си система, в която имате 10 лопати, ами хората имат 10 лопати, обаче ходят да се напиват всяка вечер, не спестяват нищо, те няма как да инвестират за багера. Съответно не мърдат от тази точка. Те няма как да се увеличат капитал, който произвеждат. Нали, съответно за да го инвестират в нещо, което ни качи, примерно output. Това е еквилибриума. Тоест, вие стигнете ли до това нещо, не излизате обикновено от него, освен ако не си преструктурирате системата. Това е като гравитационно поле. И да, всъщност това е стейт, стейт се нарече в случая. Идеята е просто, вие тук нямате как по някакъв начин да произвеждате повече капитал, което съответно ви позволява да продължавате, примерно да правите някакъв тип умни инвестиции и така нататък. Интересно да приемем на ниво държави, ако го погледнем. Какво значи това? Примерно имате някаква система, която така има държава, с добри институции, с добра съдебна, образователна система и така нататък. Бомбардирате супер много, загубва Втората световна война. Капитал, който губи, нали? Примерно представете си, половината ми инфраструктура е заминала. Пълни бомбардировки, градове се стринати с нулата. Капитал намалява. Първърсен, защото пътищата са някакъв вид капитал. Нали? Технологии по някакъв вид също не ти казват. Хора е имало загуба, обаче не е било толкова голямо. Мисля като процент. Но да, иначе си прав, има. Но това, което е масното, нали, което се случило, имате някаква ситуация, в която капитал отишъл наляво. Това какво ви казва? Но имате някакъв кратък момент, прямо това е казвам, че е K' върху L. Нали? В този момент вие имате държава, която влади такъв output. Окей, не е добре. Обаче какво ни казва този стейт стейт? Запазвайки си всички останали неща, вие бързо ще се върнете в тази точка. Това ви е еквилибриум. Вие там принадлежите. Нещо може би от месец ще отнеме 5-10-15 години да се възстановите, обаче вие ще се възстановите. И на това място ще се върнете. Определено чудо, което е станало в Европа и сега половината неща, откъде идват в Германия. А говорим от другата посока.
си представи една супер субсидирана държава, която по някакъв начин точно изтегляла, да кажем, може би 16 милиарда външен дълг, получила 9 милиарда от Европейския съюз, което какво значи? Кейл Варел идва тук, нали? Страхотно. Мисъл, хората излизат все повече по дискотеки, пари лесно се пускат, нали, за тяло и на тяло, вече не може да си излезе, примерно да се... Някакси не могат да отидат в ресторант без да злъгнат. Нещо, което България, тази държава никога не е било. Реално всички го усещат по-добре. Цялото настроение на народа е по-силно, защото те усещат този растеж. Те усещат, че вчера е бил по-зле от днес. А утре най-вероятно знае, че си казват, то утре ще е още по-добре. И цялото това води до по-голяма криповдигнатост, по-голяма въртене на парите и така нататък. И това се забелява, нали? По някакъв начин се е вдигнал аутпута. Нали, примерно е дошъл тук като ниво, примерно Германия е била тук и така да. Обаче какво ни казва този модел? Примерно ако Германия е, нали, била бам да отиде пак в този steady state, ако не реструктурирате фундаментите на цялата система, неща се връщат на обратно. И тази промяна, която се усеща, е времена. Тя е приятна, обаче идва на гърба на бъдещото поколение. Тогава държава може да се премести и прилипно наляво и дясно с някакви спално поколение. Да, погледнато от ниво държава, целият филм ви е буквално как правите така системата, че този еквилибриум да ви отиде на по-добро място. Това е цялата икономика, поне макроекономиката съществува, за да реши този проблем, да ви кажа как можете да го направите. Но не това е причината сега да говоря за цялото. Аз не сега малко направих вторно, нали? Поне просто беше интересно това да го разкажа за повече дълбочина, защото така няма, че е релевантно за по-нататък. И така, всъщност ти зададе една много добър въпрос и той е: окей, супер, очевидно тези неща са някакви краткотрайни промени, които правим. Това, което искаме да целиме по някакъв начин, може би да преместим този еквилибриум стейт, нали, по-нагоре. И въпросът е как го правим. Тоест, примерно, искаме някаква графика, която ние е тук. Това, между другото, се нарича steady state, е K-O-R-L звезда. И това е нещо, което искате да направите, т.е. savings rate ви се дигне. В смисъл, цялото спестяване да ви се покачи нагоре в някакъв смисъл, тогава най-вероятно в production function ще ви се качи на. Независимо от какъв ви savings rate, това може да не е важно. Така, но да. Целият въпрос е как това го местите прямо нагоре. Тая графика, така че самия output, нали, да ви е по-голям. И това всъщност всичко, което се опитва, нали, икономиката да направи, да го измисли това. Също така, само да кажа, ние тук казахме capital usage, нали, че изглежда по този начин. Че едното е capital usage, savings, нали, S of Y over L, че изглежда по този начин, примерно. Истината е, че принципно начинът, по който случая са изведени тези неща, не е било първо тази функция да е моделирана, и примерно тази функция да е моделирана и да се види къде се пресича, примерно. По-скоро случай мисля, че е било наобратно. Тоест, имаме тази функция, нали, знаем защо сме дефинирали. И човек е казал, примерно, окей, имайки steady state, първата произволна на това нещо ще е 0. Нали? Не на това нещо, ами на растежа на капитал over L. Тоест, примерно, имате... Примерно времето е равно 0. И всъщност оттам той вече извал останалите неща, т.е. за целта е трябва да знае как се променя капитала с времето, как се променя labor force с времето и реално в крайна сметка стигна до факта, че steady state е функция на това да е равно на този capital usage, нали? Т.е. че получаваме там те две преки се пресичат. Т.е. малко по-обратно е станало цялото откриване на capital usage, но just saying, нали? Т.е. можете по друг начин да опишете тая. Можете да кажете, окей, аз знам, че има някъде еквилибриум. За да разбера, като имам еквилибриум, нали, каква е другата страна, примерно, как изгледа другата функция, просто емулирам там производната растежна K/L и съответно ще направя някакви сметки, които ми дадат уравнението, което ми дава всъщност другата система. Това е някакъв друг трик. И така. Добре, и сега, примерно, ако гледаме как изглежда тази функция в повече детайли, аз ще напиша тук, но ще напиша на дъската.
имаме, ако си спомняме, да кажем S от Y over L. Тук вижда ли се? Окей. Ако имаме тази функция, приема, нали, той се избира по този начин. Което какво ще ни каже? Реално, примерно това можем да го гледаме последния начин. Ако заместим A с уравнението, което сме написали там и тук по-скоро, имаме следното нещо. Добре. Така, получаваме това уравнение. Окей, нека го разгледаме. Тоест, примерно имаме K over L, който ни е някакъв вид, да кажем, то може да е външен фактор. Нали? Тоест, примерно идва ни теглима заем или пък намираме финансиране от някъде и така нататък. Така, това е нещо, върху което ни е ясно, че ако сложим някакъв input, то ще влияе на самата, къде сме в тази функция. Нали? Така. Тоест, очевидно това ни е по-скоро някакъв input, който няма да гледаме, защото сега цялата целия ни мотив е по-скоро да променим начина, по който изгледа тази функция. Да кажем, че сейвинг рейт, го коментирахме, примерно на ниво държава, е примерно 35% горно към максимум, който се постига в определен тип социалистически строеве, където нали, просто чрез пропаганда така работят нещата. Има и други причини, при които това става, но все така. Това не е константа, нали, което ни е само началния технологи рейт. Т.е. примерно вие в ситуация, където имате хора, които купуват само с пръст, единственият капитал всъщност е човешкият капитал. Нали, защото те все пак правят някаква работа и сами по себе си правят нещо, но това е тема, че е константа за определена държава. Нали, в някакъв смисъл слагаме го в началото и оттам нататък то расте. И от цялото това нещо какво остава? Е, знаем, че е константа. Развитие на технология. Да. И това е единственото нещо, което реално, ако искаме, нали, ясно, че можем да си играем с savings rate, той също ще ни даде някакъв ефект. Седим средата, ако го променим, това ще ни прати steady state някъде по-нависоко, което теоретично с времето ще ни дигне и тази продължна функция. Нали, на някакво по-висок ниво, така че изкарваме повече пари. Мислите, че само това, тази малка буква тук, J, което е Technology Growth Rate, ни е реалното основния инструмент, който ни позволява да правим това. Така, това си отговорихме. Интересно е и друг кейс обаче. Сега, примерно интересно е да кажем, всъщност нека минем по тази графика, защото интересно е пак при математическо моделиране, интересно е да анализирате примерно как влияят определени промени. Да кажем, че примерно имаме тези промени, които са. Какво става приема, ако увеличим S? Ние вече го коментирахме, но сега. Steady state, какво се случва с нас? Да, т.е. след време най-вероятно ще имаме и по-голяма, нали, т.е. steady state ни идва тук, след време съответни продъкшени ни идва тук, приема и реално ние произвеждаме повече на тази функция. Там ние състояние, където стоим. Окей, супер. Какво става приема, като изместиме N? Т.е. приема, като покачим N. Или не, го свалиме. Тоест имаме по-малка. Имаме страна, в която имаме малък или негативен растеж на популация. Ако се сещате за така. Сваляме. Нека ще се мръдне тази права. Т.е. на там или на там? Налаво. Смисъл налаво ще ти е пръв. На тук? Да. Но всъщност стойностите започват да стават по-малки, нали? Т.е. по-скоро кривата върви на там. Т.е. правата върви на тук. Окей. Да. Съгласен ли сте? Има ли някой, който не е съгласен? А това какво ни казва?
Искате да подобрите с тези степи? Какво трябва да правите? Какво? Няма как да дам това за това. Искате да си подобрите икономиката, за какво се мъчим технология? Имаме растеж, но този растеж за какво се случва? Дали е за отрицателен birth rate или е по-скоро за промяна в институции, в технология? Т.е. малко е парадоксално, нали? Но чисто по гледна точка, ако имате 10 човека, нали, с лопатия, нали, вие ако махнете с 8 лопати, да кажем, вие ако махнете двама, не казвам как, съответно, имате повече капитал за хора. Продуктивността, прямо ви, реално чисто продуктивност за човек се увеличава, защото при ние сте имали двама човека, които са правили много ниска продуктивност и вие сте averageвали across the whole group. Нали? Сега имате много по-малко хора и averageвате спрямо 8 човека, които имат висока продуктивност. Нали? При имате 8 човека с висока и 2 с ниска, които дърпат общата продуктивност на доходите. Тоест чисто погледнато икономически, намаляйки популацията, имате този интересен ефект. Супер! Правихме си steady state. Добре? Да кажем също така, какво става, ако имате държава, примерно, където се построят молове. Какво ни говори това? Привличаме инвестиции от чужбина, супер горди сме. Това построяваме нов мол. Какво се случва? Какво става с тема? Тоест, коя буквичка се променя? S. Окей, S пада надолу. И после какво става? Стей стей по пана долу, т.е. цялата икономика, положително или негативно е на както да имаш мол. Негативно. Не е чак толкова просто винаги, нали? Но общо взето определен тип инвестиции могат да бъдат негативни. Някой сеща ли се за друга негативна инвестиция, която може да се прави като правилна държава? Казино? Как ви звуча? Защото казината прибира за не да си ги казвам. Е, нищо. Аз сега. Само първия път. Всеки има по един път така. Да, точно. В смисъл, т.е. имате... Това е интересно, че този модел дори на ниво държава или компания. В някакъв смисъл дори на ниво компания вие можете да разбирате някои инвестиции, дали са смислени или не. А от гледна точка на този фреймворк, нали? Защото нещо да се изгледа се казвам, да, ние направихме и какво си. Да, звучи окей, ама минайки през математически модел, който ви дава някакъв фреймворк на мислене, реално можете по-лесно оцените нещо дали е така или не така. Депрешенче, например, ясно какво става, ако се променя. Говорихме вече, примерно, ако се държава, която примерно вземе супер големи субсидии, примерно, нали, в някакъв момент тя ще изтласка на топло, обаче всъщност тя не произвежда толкова колкото. Не, а най-кофти вариант е, когато е изтласкана тук за заем, т.е. вие теглите заем от банката, не използвате тези пари, за да преструктурирате цялата система. В един момент вие не само, че сте били кратковременно тук, без да направите никаква промяна, ами това в бъдеще ви яде от savings rate. Защото, примерно, вие вече имате лихва, която трябва да плащате в бъдещето. Можете да пестите по-малко. Интересно, ако се загледате в тези буквички, нали, какво става, като ги променяте? Другото интересно нещо е, че примерно в този модел тези големите букви принципно са за краткосрочни промени, долните са за дългосрочни. Тоест, примерно, краткосрочно вие ако избиете половината популация, нали, това може би ще, нали, случая пак ви води положителен ефект към wild level в някакъв смисъл. Това ще е краткосрочно, нали, ако имате high birth rate, бързо ще се върнете към steady state. И така. Добре. И всъщност ние говорихме за интересните неща, вече ги питах и за тези въпроси. Как работят тези буквички. И сега има още един интересен факт е, ако разгледаме, примерно, този capital usage, нали? Какво става, представете си, ако имате growth in G, т.е. примерно представете си, G е някакъв вид innovation, който се случва в световен мащаб. Той се случва в световен мащаб, обаче не е при вас. Вие не усвоявате технологията. Онази линия отива наляво, savings rate-то по никакъв начин кривата ни не се мърда. Какво ви говори това? Можете ли да си позволите изоставате? Чисто икономически, всеки момент, в който има държави, примерно, или технологии, които принципно работят много по-оптимално и вие не ги акумулирате,
дългосрочен план вие си свадате фирма, държава, това повече работи на ниво държави, защото елиминира всякакви outliers, а просто защото имате достатъчно хора и така нататък, които правят много различни неща. Но просто това, което се случва е, че нали, спрете ли да го правите това нещо, вие в дългосрочен план се свадате в стейт стейт, който е по-крути. Така, очевидно това пак може да се обясни с две-три картинки, но ще ви прекарам през това ексерсайз. Просто видите горло, част от математиката за един много пейпер, нали, който е печелил много награда. Общо за това. Bottom line е Technology Matters, очевидно, в смисъл. Ти аудия. Аз цялото разказа да няма в едно бъдно значение. Така да това. Еми, супер, това е добрата реализейшн. Сега въпросът, който следва, нали, е, окей, ако гледаме чисто от към ей перспектива, нали, и така да, кои задачи според вас всъщност ще бъдат автоматизирани първи? В смисъл, в цялата система. Всичко, което ни изисква интелектуален труд, даже на следващия. Как дефинираш интелектуален труд? Всяко. Да прочете изречение, ако може, което. Не ще е един ден. Задачите, които се правят от повече хора, ще се автоматизират. Пълна задача. Да. Без креатина. Креатина, това е интересно. Общо установяване на някакви неща, които са главно непопатани и много пик изследват. Между закономерности не трябва да се мисля много. Окей, не трябва да се мисля много много. Защото, приема, ако се замислим в има общества, където не могат да четат и е високо интелектуално да можеш да прочетеш книга. Смисъл, т.е. интелектуалните задачи в тази гледна точка са относителни, нали, ако се кажа просто така. Затова ми беше интересно за това. Но да, да кажем, че има точно задачи, които по някакъв начин можем да ги кажем, че очевидно изискват по-лесен, по-малко ефорт, нали, за да ги направите. Сега аз ще покажа два фреймворка, които аз лично ползвам в някакъв смисъл. Двата не са перфектни и са процесно доразвиване. Така че ако имате фидбек, ще се радвам да уча. Но грубо от нещата бих казал, че изглед по този начин. Първият фреймворк е по-неперфектен, дори бих казал, но сега ще почна с него. Това ти си го измислил, така е? Еми, реално на базата на неща, които примерно съм чел и съм виждал, защото те някои, това разбиване, за което сега ще се говоря от първото нещо, е примерно в определено друга област използвано. И аз сега просто го отлагам тук. Тоест, примерно, не си спомням къде го бях чел, но това принципно някаква категоризация на задачите. Примерно, един от начините ги гледаме са дали са low skill, примерно repeatable, са ни най-лесните. Тоест, примерно, ако имаме, се върнем 5 века назад, имаме Марко, който изкарва, примерно, цялото население на Земята. Не един Марко, 5 милиона Марко цяли. Но това, защото се грижили така, че можем да урем, по-ефикасно и така нататък. Страхотно. Супер, обаче, след време Марко си заминава, също така и покрай индустриалната революция, много хора са останали без работа, нали, съответно, защото вече не ти трябва за една нива 10 човека, ами ти трябва един трактор. И две години не случайно си дошли. Само се замислете какво става, като че пласнете steady state в определена посока, има тяски много хора. Нали, ако се върна въпрос, какво става за останалите 9 човека. Те с какво се хранят и как преживяват. И какво бихте направили, ако сте поставени на ръба. Така че, те неща, истината е, че имат ефект, нали, технологията има този деструктивен ефект в някакъв смисъл. Имаме Марко, нали, тук, където е замесен от комбайер, както хората, които са управлявали Марко. Примерно и сме завони, които са сглобяли части и така нататък. Са доста заводи гледат по този начин. Нали, не, че е доста, но има някакво по-голямо ниво на автоматизация. Тоест тук буквално е някаква задача, където вие трябва да програмирате много ясно робот. И това дори не ви трябва машин лърнинг и така далее. Вие му казвате, инпута ви винаги ще тебешира, винаги ще дойде в пространство с в еди кои си координати. Твоята задача е да вземеш, да се транслираш ръката. По този начин го оставиш тук. Такъв машин лърнинг. Мисля, буквално трябва да хардкоднете някакъв алгоритъм. Винаги ще е еднакъв импута, сравнително low skill, нали? Защото сравнително би казал, че не изисква някаква по-силен ефорт от движение на двигателна система и някакъв perception на много особено ниво, който дори не би казал, че е нужен в случая. Low
skill много репитово. Между другото, тук има изключение и така нататък, но един пример, но от самолетите вече всъщност те кацат 70-80% от полетите са на автопилота. Сега пилотите са задължени да пилотират примерно поне 20% от полетите на месец или нещо такова. Останалите са си едно копче натискаш и малко или много, нали, той следи системите. Така, да, взима, вкара някаква реакция, ако нещо се случи, но това е сравнително лесно за автоматизация, от гледна точка, че в небето, нали, има системи, които са радар, системи, които дават пълна видимост. Нали. Има възможност за предотвратяване. Нали. Ситуацията не са толкова сложни и може да се изборят всички edge case-ове в някакъв случай, с някакъв смисъл тези системи са усъвършенствани години наред и така нататък. Сега има някакви промени, нали, които в някаква ситуация, примерно тук нямате тази репитабилити. Тоест може да имате ситуация, в която, примерно, днес провали супер голям дъжд, системата знае, че не е надежна в тази ситуация, човек ще хване волан ли се нарича? Рул. Да, ще хване рул и ще приземи самолета както трябва. Нали. Имате промени, които човек може да реагира в случай на нужда. Нещо друго, което може да се сетите, примерно self-driving cars, нали, смисъл. Имате сравнително low skill задача от гледна точка, че тя е функция на някакъв perception и на управление на ръце, нали. Обаче в същото време, колко да е трудно, от една страна, от друга страна, не е никога, нали, той като една ръка, никога не минавате по един и същи път изцяло една. Нали. Не можете да хванете една ръка и да има буквално, примерно, еднакво състояние. И съответно и пак не е репитабл. Нали. И сега вече после идват някакви други по-сложни неща. Нали. Обикновено начин, при който аз гледаме, са, примерно, да кажем, ако имаме high skill, skill repeatable tasks. Тоест това може да са някакви неща, защото имате игра, която има адски много възможности. Нали. Толкова много възможности, че примерно ясно, че неща с една идея по-сложна. От една точка не мога просто да седни и да бия най-добрият човек на кол. Нали. В същото време, сука, примерно, че за определен тип от тези задачи не се изисква твърде много логическа памет. Нали? Ами може да се натрупа някакъв вид интуиция. Интуицията в човешкия мозък какво е? Виждаш достатъчно много примери. Нали? И в някакъв момент мозъкът почва да ти ги запаметява. Играеш 10 000 часа на определена игра и мозъкът почва да копива някакви неща, които той дори не осъзнава. Това са бързи решения. И така, да, има апроксимации, които хората почват на интуитивно ниво апарат. Имаме high skill non-repeatable. Нали. Това са неща, които хем приема не като гол, нали, което в крайна сметка има адски много ходове. Нали, те са близко до... В смисъл, те са изборими, нали. Наистина са огромно поле от избори. Но все пак не е напълно като в един реален свят. И ако погледаме, това е може и последния модел, нали, на задачи, които може да разгледаме. Те са high skill non-repeatable. И в тях може да сложим неща от на програмирането, примерно, където имате 15 различни домейна, трябва да работите по една система, трябва да разбирате от база данни, трябва да разбирате от различни технологични стъпки. В същото време трябва да разбирате чисто от инфраструктура как ще станат нещата, а трябва да разбирате чисто бизнес домейна, в който правите софтуера, трябва да разбирате от AI, примерно, ако искате да правите някаква автоматизация, трябва да разбирате социалния аспект, нали, примерно, как да направите софтуера, така че човек да може да го използва. Акумулирате много бизнес домени в едно място, така че направите да решите една задача по определен начин. И нали съответно това би казал, че пак има много такива сфери, които бидейки пресечна точка на много домени, вие имате една идея по-сложно да направите какъвто и да е вид автоматизация. Също така го има и момента, че много от човешките скилове, които ви трябва за да решите проблеми в дадени домени, някои скилове са по-лесни, други са по-трудни. При програмирането си изискват много неща, примерно абстрактно мислене, после да можеш да се абстрахираш от проблема, т.е. на високо ниво как изгледат нещата, обаче също време трябва може да разобиш на малки парченца, трябва може да мислиш аналитично или чисто индукционно, ако нещо стане какво следва, примерно и така. И има много различни скилове, които компютър очевидно все още не може да прави. Интересно е, че бих казал дори чисто бизнес отношението в този аспект някакси попадат в тази сфера. Ние сме хора, нали, до момента, в който робот не може да е неразличим от човек, този свят най-вероятно ще се продължи да се управлява от хора. И това може да предикнеш човека срещу тебе как ще реагира и каква е най-добрата стратегия в бизнес план, в морален план, във всякакъв един план, който ние взимаме от предвид, може да е доста сложен проблем.
И от тази една точка дори, доста други социални професии, които може да не са толкова трудни, може да попадат там. Има ли въпроси по тази част? Ако няма, сега ще се върна всъщност на нещо, за което кратко зачерпнах, нали, по-рано. Аз наистина съм фен на идеята, че за можем да го репликираме човешки мод, трябва да разберем как работи. Бях изпоменал за тази книга. И в тази книга, грубо, каква беше идеята? Тя пак е носител на Нобелова награда, толкова по-скоро от психологичната гледна точка на нещата. Тоест, приема, ако имате икономически фреймворк, който ви казва как една икономика би се развила по принцип, в един момент идва, нали, факта, че ние сме хора и можем да действаме и рационално. И ако не разбирате психологията на нещата, може да имате икономически фреймворк, който в някакви ситуации не работи както трябва. И тая книга принос запълва дупки в тази част. И накратко идеята в нея каква е? Така имаме две системи. Те наричат бързата система и бавната система. Бързата система можете, нали, пак да се представите като всяка бит персепшн. Тоест, примерно неща, които вие не се замисляте. Нали, вие просто ги усвоявате като информация, на интуитивно ниво можете да реагирате. Много от вас стреснаха просто, защото си гледахте телефоните. Това стряскане беше пак на първа система. Къде е телефон? Добре, не че си гледал пръстите. Но идеята е, че това е някакъв рефлекс, за който на вас не ви отнема време да се замислите. Нали? То просто се случи, като чухте силен шум, който е аномалия за вас. Имате градена аномалия детекшн, който е свързан към звуковата система. И всъщност има много задачи, които приема дори гол да кажем в голяма степен. Човек минава през много примери, нали? И се научава на някакви ситуации, не чисто на интуитивно ниво. Ние много често това го реферираме като интуиция. Нали? Това бързо мислене. Това мислене има много недостатъци, много плюсове, нали? Но си е там, да кажем. Според мен машин лърнинг в момента малко или много най-долу добавя в тази сфера. Нали? Тази сфера, която е общо взето персепшн. Тоест, примерно да разбираш, да се разбира на една картинка какво има, да се разбира един текст отгоре, да може да се прочете, да се разбира някаква елементарна семантика и така. Да. Много прости нива, нали, на които чисто просто на човек без да се замисля отговаря. Интересно, примерно, нали, че хората обаче можем да правим много други задачи, които ги наричаме бавни задачи. Това е slow thinking система, нали, който е случай като костенурка сложна. Тоест, примерно, ако ви кажа, умножете ми 1893 по 594. Това, което се случва в момента, много хора от вас, ако са в отпуснато състояние, ще почнат да се напряга. Си казвате, как се смятате това нещо, малко за това ни кажа сега, за бомбочни и караме да го правим. И така, реално тялото ви влиза в стресова ситуация, зениците ви се свиват, защото това е ситуация, в която, примерно, вие влизате в напрежение и така да. Мислете, че хората ние сме програмирани да обичаме трудните неща. Обикновено, тази система се грижи точно за тези сложни неща. И причината каква е, ако ми носиш удоволствие по цял ден да вдигам този стол, може би нямаше да правя нищо друго. Но в момента, в който си казвам, това е дебатът до самото нещо, за което някой въобще ще ме накара да го правя. Това изисква ефорт. Спирам го правя. Тоест, нашия дефолтен стейт поради еволюционни причини, то е да сме мързеливи. И то не е толкова лошо, не стига да ме прекалите с него. Може да дам един интересен пример, само за секунда. Да. 99% от хората, ако тук има много изключения, моля за извинение, започват да си режат ногтите първо на лявата ръка и след това на дясната. Защото започват с по-лесно, да, след това с по-трудно. Да, аз съм така. Аз съм се изключен. Кой от тези 1%? Добре, ако искате някой да върши работа за тези проекти, нали? Знаете какво да късваме. Никой не съм замислял. Да, е доста интересен гледна точка, че според мен все още ресърч е много бедъл в тази област, нали, което е thinking slow системата. Друго нещо, което видях, но скоро пак се смяташе, че има игри, които са толкова комплексни, че реално човек, нали, не може да ги... Ще взема направо ключ. Сега, само да включим направо. Thank you.
нищо тук там. Нищо не знам, блокирам и просай си едно. Това е сета. Е, така ще му направим. Не, става да го максимизирам. Добре, оставим до така. Но идеята това е, реално съвсем скоро OpenAI на Elon Musk нали, вкара някакъв алгоритъм, който чисто и просто ако го гледаме, то успява да бие един от най-добрите експерти на Dota 2. Нали, което се смята, че игра, която е сравнително комплексна и изисква доста някакъв вид human knowledge. Не мога и това е буквално флашка. И това са хора, които са прекарали 8 години от живота си. Нали, в това да случат на Dota 2. Да, ема за 6 години, той пи, че играл тази игра 6 години, нали, която е сравнително комплексна. Идва алгоритъм, който девелопмент за ближе има няма 6 месеца. И реално почва го бие. Сега това, което е интересно, аз мога ви го линкна пълното клипче, нали, в Slack, но почва самия бот, почва да прави много интересни тактики, нали. Мисля, бот е приемал в дясно и почва да прави някакви неща, които човекът абсолютно не очаква. И по всякакъв начин го бие, нали, приема 15-0 или нещо такова. Има дори тактики, които са много интересни, приема. Но чая се в началото да остава на много малко кръв. Не знам колко от вас играят бота и да си играят. Добре, право за теми. Аз съм играл много за кратък период, може би при 10-15 години. Но тук примерно се освоява, този робот примерно освоява един трик, който да кажем, държи се на малко кръв, държи се на малко кръв за примарни противника, при противника идва при него, тогава му изрежда всички магии с такава точност, че го ликвидира за много секунди. Т.е. това освоява някаква така стратегия, особено ако изчакам достатъчно време, всичко ще е 6. Не. И това е интересен пример, нали, на точно такъв тип система. Това ми се го отворя. След това принципно го линквах в YouTube, съвсем скоро го видях, не знам колко от вас успели да го видят. Но като цяло, Personally и blew my mind, нали? Защото това засяга точно идеята за креативност в някакъв смисъл. Нали, креативност може от те неща, които ние смятаме, че ще се последните да се изместят, дори мисля, че го казаха, обаче креативността какво може би е просто някакво оптимизиране на някаква функция на награда. И тук е точно такъв пример. Сега нямам чувал те, затова ще ви разкажа. Имате един такъв пайк, който в случая ходи. Нали, започва случай да ходи. В един момент обаче ресърчерите му казват, окей, сега се научи примерно да ходиш. В някакъв момент мисля, че му бяха казали, окей, сега твоята задача е да се научиш да ходиш без да докосваш земята. В смисъл да минимизираш докосването на земята по-скоро. И то реално започва да минимизира 10% време, до момента, който ни излиза, че ако се обърне и той слабти. Много потенциозен. How is that about credit? Сега, имате такъв робот, който реално има щипка. Сега ще го видите, имате щипка. Обаче ресърчерите му забранява да я ползва, за да вземе това квадратче. Т.е. не може да отваря и затваря. Това е момента, в който робот разбира, че просто трябва да го удари по определено. Дори ако това значи е това. Живение. Да, креативност. Имате тези малки роботчета, които те принципно са много прости системи и имат и такъв диод, който казва примерно синьо, ако майче беше, ако е храна и червено, ако е отрова, примерно, или зелено, ако е отрова. Не, червено може би да кажа. Те се лузат поначало в безизвестен стейт, всички са зелени, нали, защото търсят.
Горбоче намира храна и след това аз с такова, това до-лява храна, горе-дясно е такова трава. И веднага всички те си комуникират помежду си, нали, забелязват то като изсветна с синьо, всички започват да го виждат и казват, ти е там има храна. Това е направено с супер просто невронна мрежа, нали, смисъл не е нужно нещо супер комплексно и изведнъж те почват да си комуникират буквално като мрак, нали, в някакъв смисъл, да разбират къде отиват. Това е ли форма интелигенс? Моля? Форма интелигенс, май си има такава. Те би трябва да си автономни агенти. Да, не, това е много автономни. Да. Да, интересното между другото е, че ако ги оставите в тяхната, ако кажете примерно, че може да се в система, система, която примерно, реално, поставите ги в система, която имат врагове. И те бързо се научават, че ако сменят цвета, т.е. отидат при отрова и казват, че е храна, могат да ликвидират враговете си. И това е креативно, не е ли креативно? Смисъл се знаеш, защо не го изложа това, да дойде там, а сега ще го измете и ще го после не ям. Защото време няма много време. Тук има някаква друга програма, която... Но колкото си спомням това, което беше направила, майче някакъв бък във физиката намерила и всъщност го експлуатира да си максимизира алфата. А не, не знам, това вече не си спомням. Обаче, но anyway, имаше някакви такива примера, нали, които общо взето показват всъщност, че да, креативността е важна, нали, в някакъв смисъл, обаче може би те първо ще разбираме дали тази креативност е нещо повече от функция на, на някакъв reward, който получаваме. Зависи на кредитът. Да. И това... И така, както виждате, има доста интересни напредъци, които се случват, нали? Дори и за неща, които не вярваме толкова, поне аз не вярвам такава доскоро, че е толкова бързо се тръгнем да ги кракваме. Те са невероятни, въпросът е, какво става с останалите пет? Ако се върнем за 10 човека с опада. И това е по-скоро отворен малко и философски въпрос към вас. Какво мислите, че се случва с тези? И какво според вас трябва да се случи? Защото тези две неща са много относителни. Много различни. Си намеря друга работа. Това се случи в наш град Лизик в Австралия. Сега в Полония. Древна Гърция, но там беше хляб и зрелище, когато съответно всеки си има род, където всеки е субективно казано. И не трябва да работи, какво да правят хората, но само се забавляват. Окей, т.е. има една идея, че ще има нещо като Universal Base Income. Експериментът за това не е пропаден с този Base Income. Аз не вярвам, че сме стигнали в момента, в който може да работи. Да? Да, добре. Вас от имаш въпрос в насок? Има ход, бъдно да бъдно. Някои други са с идеи, възможно с тебе това. А да подпълз нови професии. Окей. Добре, това е интересно, защото тук започва много неща. Според мен имаш два интересни въпроса, които излизат. Един е по-скоро, един е чисто биологичен, другия е по-скоро чисто морален. Нали? И те двата отговора доста зависят един от друг. Представете си, каква е хипотезата според вас? Нали, представете си, че имате една летва. Нали. Мисля, примерно, да казваме средновековието, летвата е тук. Летвата, за да можете да си припитавате, да сте с две ръце, с два крака, да имате нормална система и да горе-долу функционирате в общество. Сравнително не е струнни задачи. Отидете урете на нивата, продавате си занаята после на пазара и това. Идва комбайнера и ви измества, ви оставате гладни. Вие трябва да се научите как да работите с комбайнер. Нали. Някой трябва да се довери да работите с техника за примерно за $3000. Вие ако сте супер образован, може би няма да бъдам. И така, да, случва се някакво преструктуриране на пазара, преструктурира се образователната система, за да се избегнат две грешки на света. И изведнъж хора, които принципно не са могли да вземат определени позиции, те вече са достатъчно образовани, за да могат да ги вземат.
И сега това казвам, че е супер. Има ли професии обаче, които дори след това се изчезна? Някой има ли идеи за такива професии? Ми професии, които дори след Втората световна война са съществували и си изчезнали тотално. Я прави. Ми професии, които са изчезнали, вече ги няма. Ми, в момента сме на път да ликвидираме администрацията. Да, прямо библиотекарство, колко библиотекари е познат. Айде да се изчезна. Няма примерно се остава 0,1% от това, което е било преди. Няма вече така система, защото имаме... Машинописни. Машинописни, да, да кажа, че са заменени за компютрите. Преди има в телефонните централите с водите за Америка, има някой, който си казва, да, изчакай, сега ще извадя този кабел и ще ви сложа в правната духа, защото той може да чете, може да се оправя с технология и да пъхне един кабел в правната духа. Това вече го няма, автоматизация. След тук въпросът е каква ни е хипотеза. Един вариант има хипотеза, нали, където казваме, човешкият мозък е безграничен. Нали, тоест, хипотезата, ако ни е това, значи ние качваме летвата с всяка итерация на подобрена технологията. Истина това подобрено обикновено измества долните проценти. Нали, в смисъл има процентал, с които биват изместени. Те са с най-ниско квалифицираната работа, нали, т.е. неща, които най-лесно автоматизираме, те обикновено първи от нас. Съответно, това, което следва, вие качвате, казвате, окей, вече летвата е тук. Няма да можеш просто да уреш нива, ти трябва да можеш и да четеш. Трябва да можеш да разбираш от елементарна технология. Нали, супер, реструктурирана образователната система, летвата е тук, повечето хора прескачат. Страхотно. И до следващата революция качваме тук, тук, тук. Сега въпросът е, нали, какво следва? Ли наистина човешкия мозък ще е безграничен и ние вечно ще качваме летвата и хората вечно ще могат да се преквалифицират. И леко по леко нещата ще изгледат по по-различен начин, т.е. ще има летви, които хора не могат да прескочат. И сега е така. Да. И за съжаление това е малко спойлер. Да говорим, че и ресурсите не са ограничени, така че тази експанзия не може да продължава. Да. Това е моето мнение. Нали? Все още има, дори в момента има хора, които принципно ако са диагностицирани с IQ, то буквално диагностициране е около 80. Това са хора, които буквално и армията не ги взима. Мисля, това е институция, която праща хора на смърт. И на теб взимат в това нещо. Тези теми ми стават доста по-крайни в някакъв смисъл, но сериозно кара, нали, ни кара по някакъв начин да се замислим, нали, окей, какво става, ако като хора почват да не могат да прескачат определена лета. И тук почва всякакви въпроси, нали, защото има доста морални теми, които трябва да се помисли. Дали всъщност от една страна, според вас, дали е добре да се продължава този темп на развитие? В смисъл, ако си представите, че утре 50% от населението ще мизерства и ще има трета световна война, това според вас е добре ли? Обаче същото време бихте ли спряли това развитие? Вие отписвате ли курса? Май късно е. Това ми ще ви се. И за двете. За двете. Някой има ли идеи? Нещо да кажем. Няма ли да стане от по-голям гапа между технологично развитие и бедните страни? Тоест ще има супер богати страни и супер бедни страни, които ще компенсират от брой население, за да изкарат технология, която 10 човека правят с работи, смисъл като Индия, Китай. Колежката ви сумаризира 10 годишен икономически дебат между Причет и Бомо в някакво изречение. Двама какво са твърдяли? Един е твърдял, че е гледал статистика на държавите и е казал, окей, ако погледнем как е растяло възможността на хората да си купуват неща. Най-зле, тези държави, които са най-зле, в момента са по-добре от държавите, които са били най-добре при Петър. Факт. Мисля, имаме достъп до, дори в африканските държави имаме достъп до електричество, доста големи части от държавите, нали, до течаща вода, някакъв вид елементарно образование. Права, които много хора преди не се ги има. Обаче другия казва, да, ама ако ви погледам държавите, никой не е бил гепо по-голям. Между най-лошите и най-доброто. Интересно е, преди 50 години, ако вземем топ 5 компании, които са примерно Ford, General Motors, всички тези автомобилни концерни и отел, както искате ги наричате, нали? Те са изкарали примерно 250 милиарда ревеню на година.
с близо 100 000 човека, да кажем. Сега не си помня точната статистика, но беше нещо от този сорт. 100 или 200 000 човека. Сега топ 5 най-доходоносни компании се наричат Google, Facebook, Amazon, Apple и така нататък. Изкарат пак грубо около 250 милиарда. С колко човека оперират според вас? Нещо с това. Между 5 и 10 пъти по-малко. Това е ефект на технологията. Не, това е след adjusting. Това е естествено, ние сме икономисти, затова винаги работим с правилни методи. Но реално това е ефект на технологията, нали? Вие с много по-малко човешки капитал произвеждате много повече. И този division наистина ще се появява. И въпросът какво става? Нали, имаме разделение, което е едната каста е тук, другата каста е там, да кажем. Това, което каза колегата, тези, които държат 3% от света, които държат 97% от богатството, имат интерес от това всички да са нахранени и да ходят по зрелища. Това може да им бъде осигурено. А интересът за какво е? Защо е съществото интерес? Чисто защо имат интерес да има социален мир и за да може да ползват благата, с които разполагат спокойно? Добре, един човек... Това се е случило вече, да кажем, дивия капитализъм. След октобрийската революция доста се е укропил, така че това вече се е случвало. И хората са разбрали, че за да имат повече от другите, трябва да им дават и на тях да живеят. Така че... Това не е естествено, аз имам, че все пак те, които са в най-долната каста, ще потребяват услуги, ще заплащат за тези услуги, които принадлежат на съпроизведение от те, които са по-горни. Чак дали ще заплащат, не знам, в някакъв момент може и да не заплащат, защото... Те, ако не заплащат, как печелят? В смисъл, вярваме, примерно да кажем, ако ще представим Facebook или Google, нали, Google, примерно да кажем, всеки потребител печелят някакви пари, нали, но... Според вас има ли разлика между това колко пари печелят на потребител в България и колко пари печелят на потребител в Америка? Mm-hmm. И кой пазар за тях представлява по-голям интерес и по-голям проблем, ако метриките тръгнат надолу? Да. Тоест, истината е, че малко или много все пак всичко това е върнато до възвръщаемост. Ако няма рекомодатели, които знаят, че ако маркетира в пазар, който е платежоспособен и те затова дават пари на Facebook, за да си има реклама в Facebook, те няма да отидат във Facebook, защото той пазар не ги ориентира. И сега трябва да хора живеят на социални помощи. Просто живеещите на социални помощи ще се увеличат ужасно много, но въпреки това ще има пазар, така да се каже, защото те ще имат някакви ограничени ресурси, които да ползват. Така че някакви неща да се помощи. И тук, между другото, спромещате много важен и въпрос за морал. Смисъл, аз вярвам, че чисто икономически инсентивите ще се променят. И това, което ще даде разликата, ще е морала. Нали? Ние малко сме засяли тук моралната точка в този курс, но ще ви дам няколко бързи въпроси. Представете си, имате карта кола. Това за автономните коли, между другото, е много важен проблем. Но си представете следния случай. Имате карта кола, имате пред вас 5 човека, които пресичат. Вие знаете, че ще ги бутнете. Нямате какво да направите, обаче в последния момент виждате, че вие примерно сте човек, нали? Виждате, че има едно отклонение, където има само един човек на път и ще бутнете само един човек. Какво избирате да направите? Колко от вас ще изберат 5 човека на бутната, не един? Смисъл, аз не дигам ръка. Колко от вас ще гласуват за 5 човека, предпочитат да пометат вместо един? Окей, а правилно... Кои са хората? Не знаеш нищо. Колко от вас предпочита да убият един човек срещу 5? А другите не са на мен. Не е ясно, че има какво. Добре. Сега си представете следната ситуация. Имате миньорска количка, която върви по релси, пада, списък тръгнала е и върви със страшна сила, няма никой в нея. Миньорска количка, нали, т.е. някаква така голяма метална, където примерно празни бутон, няма значение. И на релсите пред нея, някъде напред, има 5 човека. Вие виждате, че тези 5 човека някак да бият количката и тя ще ги бутне. В същото време имате един дебелак, точно до релсите, където си завързва обувките не на релсите, до релсите. Ако го бутнете, то е достатъчно голям, че ще спре количка. Колко от вас ще изберат да спасят 5 човека?
Колко от вас ще изберем да спасят един, т.е. да не бутнат дебелата? И тук вече наближаме. И тук обаче вече наближаме в доста интересни морални колеги. Нали? Защото първото нещо е било избор, нали, в някакъв смисъл. И нали, няма ли си трябва да изберем едно от двете? Тук пак не можем да изберем едно от двете, нали? Въпросът е, че избор е много по-различен от морална гледна точка. Ако имате някой човек, айде за тези, кой всъщност каза, че би бутнал човек? В смисъл някой, който гласува за? После ще има ли последствия, ако го бутнеш? Сега, когато ти ми кажеш следния въпрос. Представи си, да кажем, ти си киднап. А не, Добре, всъщност, айде, да кажем следния кейс. Има някой, който ти е отвлякал, не, тук пак ще има байс. Но казвам, че имаме по-скоро съседния кейс. Имате ситуация, в която има някой, който се отвлича хора и отвлякал, примерно, някакво дете. Примерно, така, детето на момчето от тебе. В 5 часа успява да намери този, който отвлякал детето. Нали? И го залагат. И сега, въпросът е, най-вероятно, ако го измъчвате супер много този човек, той ще каже къде е детето, нали? Бихте ли го измъчвали? Против Женевската конвенция, против всяка човешка права. Му правите най-гадното мъчение, което може да се сети. И това е въпрос на теб. Ама, бая се, че той ме познат или че ме приятел? Не, не, в смисъл говорим за човека, който отвлякал детето на този човек, на твой приятел. Аз познавам ли го? Добре, да кажем, че не е пигнал. Да, няма да го познавам в случай. Би ли позволил да го мъчат по кога начин? Човешки живот за човешки живот. Ето, например, да е много добър, защото този човек си решава да ли закаже. Той може да се спаси, ако каже. Еми, той може, да. Въпросът е наистина, защото човешки е права в хората за смисъл. Не, първо ще го мъчиш. Има човек, който знае, че ще го мъчи. А според тебе, представи си, той все пак не се поддава. Но знаеш, че ако измъчаш малко момиченце, което на 5 годинки нищо не разбира и да точно какво ти дъщеря, че си ти с този татко, ти знаеш, че ако тръгнеш не да я мъчиш и той го гледа, той най-вероятно ще се огъне. Би ли измъчвал на винен човек? Значи, те ще са толкова за средствата, добър от тих, като страшни фобии. Така, точно. В смисъл, този бранш на този клон на философията принципно се нарича utilitarian thinking, нали? Т.е. когато имате някаква utility функция, където казвате, един човек не е важен, стига да води до благото на много хора. Сега, проблема с това мислене понякога е къде теги с чертата на това. Нали? Къде е, кога един човек не е толкова важен, кога определена раса не е толкова важна и така да. Има другия клон, който е приема на Кант. И той казва, приемам, че всеки човек има неотменни права и тръгнете ли веднъж да ги нарушавате, нещата стават проблеми. И от тази една точка аз не искам да забавя в петте философски теми, ако някой ми интересен, бих да се рал някой ден да поговорим, но истината е, че достава някакъв фут фактор, защото дори на фундаментално ниво те промени, които ги правим в момента, те вдигат някакви utility функции. Но ние разбираме цената до някакъв смисъл, нали? Знаем на какво следва за те, които може да няма са толкова привилегировани, ако не направим определени действия. И цялата идея, че utility функцията на всички се дига и се подобрява за сметка на определени единици хора, може да не е най-добрият тези. Сега това ще е важно да все повече хора ти да репетира върху тези морални въпроси, особено колко повече с добавно AI технологии, защото всички тези тежки решения ще трябва някой ден да се хардкоднати в роботи, които правят решения за секунди. Нали? Няма да има човек, който управлява тази кола. В началото ще има робот и вече няма да е ясно този човек дали мисли отрезво или не мисли отрезво, защото ще има създател, който му закара това в система. И този създател ще носи отговорност. И с това ви оставя, нали, просто да си дълбаете колкото решите, да си комуникирате и мерси. Сега...
Между другото, експеримента с влака и с сръчката го има направен вече. Да. Не знам дали сте чули за ютубър Vsauce. Той е инициирал от експеримент и реално го има в YouTube. В смисъл... Да, защото интересно, хората си казват, че могат да сложат цена на всичко. Интересното е, че да изведеш черви обикновено по-висока цена има, отколкото да си отрежеш пръста. Така че, питайте достатъчно много хора, ще се случите какво ще ви кажа. Така че, дори ценоопределението, което е логика на утилитарски, дали утилитарен функция, нали? Примерно, има един такъв интересен кейс, където Ford или Volkswagen някой беше направил cost-benefit анализ, който примерно гледа, че имат кола, където имат багажника двигател и ако се удари някой в багажника, кола експлодира. Те са направили сметка, че могат да сложат стъкло за $12, но са направили също така изчислението, че ако обезщетението им на жертва е примерно еди колко си милиона, примерно 2 милиона, и отделно за да поправят колата еди колко си, цялата сметка ми излиза по-малко, отколкото ако сложат 12 стъкло за $12 на всички коли в производство. И утилитарната логика ти казва, това е по-добре на мен. Смисъл. Истината е, че феновете на тая логика казват на всичко може да сложиш цена. И това е вярно, защото ако питаш пазара, пазара реално ви определя цена. То лиз в момента няма цена, докато вие не почнете да давате за него. И вие не знаете какво може да има, не? Защото може да има буквално завещание за 5 милиона. Това какво вярвате, че има на него, определя цена. И съответно, да, има логика, нали, че на всичко може да се цена, но да се сложи цена, но ще се учуете колко аномалии може да видите в ценообразуването. Ема, други въпроси? Ремаркс? Няма. Google кредити и упражнения, които финансират.